Здравейте, аз съм Тото и вие гледате При Тото в моя канал. Абонирайте се сега, защото така ще го направите накрая, но то ще мине много, много време, защото ще направим и дълги хубави разговори. Днес ще говорим честно за Code Fashion, за 359, Sofia Fashion Week, 359 Hip Hop Awards и много други неща, през които сме минали заедно с Мария Бонева. Здравей, Мария! Благодаря, че си. На здраве. На здраве. Как си, какво правиш? Ами много ми е готино. Аз между другото не очаквах така да се почувствам. Кажи бе. Ами много ми е. Аз едно съм си у вас на гости, се чувствам жестоко готино. И те всички хубави хора, които си събрал. Енергията ви е невероятна. Благодарско. Преди, кога правихме High Society партията в Грамофон. Къде отиде ти? Да, а вие бяхте толкова малки. Бяхме деца, бе. Да, ти беше с един рус-оранжев перчем. Да. Смет се, спокоен. Да кажа ли, Тото и Лучи идваха за 250 кинта, защото нямахме пари, искахме да съберем всички рапъри. Включително и Павката, и Венци, стари, нови. Правихме някакви невероятни колаборации и тогава бяхме с вас на една бензиностанция. Аз ви казвам, момчета, вие ще бъдете новите абсурдити. Стигаме, глупости. Има такъв един беше, пушеше малко цигарката нервно и такова викам, вие ще бъдете големи хора, ще пълните зали. И Тото, бе, как бе, ние купчетата ни е добре. И като гледам Арена Армеец, виж момента на страхло. И викам тея пичове, кой им предсказах. Така че. Верно. Да? Сега като го кажеш, защото преди малко ми викаш, помниш ли на бензиностанция, аз такъв, не. А верно ти тогава каза, вие ще бъдете следващите. Или пътувахме, или се връщахме за някакъв европроект, в който тебе, Бобо, нали, вие скандал, Бобо и още някакви момчета имаше такива европроекти за интеграция на ромите в нашето общество. И трябваше по читалищата да пеем. И вие айскрим, да. Аз просто всяко едно левче гледах да го вкарам в артисти, с които искам да работя. Мисля, че беше Горна Малина. Да. Горна Малина, беше, Горна Малина и водещ беше Вучков. Точно така. А, и бяхте Бобо пя, ти, айскрим. Да, беше много яко. Ми беше такова едно много различно. Но колко съм стар. Не, не си. Е, тогава аз каква съм? Вече съм бабата на хип-хопа, наистина. Абсолютно. Да, какви са ти бабата на хип-хопа, майката, лелята, стрингата? Виж, нормално е. Както ти сам каза, имаше форум. Да. Когато Петър Маската ми продаде този сайт, той ми каза, единственото, което те моля е някога, ако искаш да се, и ти да си отдъхнеш, защото на всички ясно, че това е хобби, че това не е бизнес, от който се правят кинти. Просто те моля, не го давай в ръцете на рапър. Той трябва да бъде в ръцете на човек, който дори като тебе е само любител и не разбира, защото това аз го знаю. Дори сега с ръка на сърце казвам, че аз в никакъв случай не мога да кажа, че разбирам от тази музика, но аз я харесвам. Харесвам емоциите, които се появяват. Харесвам това, че лириката, вашата лирика, изобщо американската лирика, тя е наистина лириката от живота, от това, което чувстваш и ти можеш да го изразиш по най-добрия начин. И смятам, че това е най-истинското течение в музиката. Защото всяка друга музика е супер комерциална. В смисъл, давам ти пример. На мен е много голяма фирма за храна със смешно име, ми е дава 40 000 лева за рап наградите. И аз казах, как ще сложа килата и абсурд. И тая фирма я виждам на концертите на планета и така нататък. И това е безумие. Викам, аз не мога да продавам продукт с компромис. Да. Но тези неща хората не ги знаят и на тях им е лесно. Лелята, бабата и така нататък. Важно е да направиш компромис със себе си. По-добре да работиш на минус, но да знаеш вечерта, че си направил нещо успешно и да се чувстваш добре от това. Добре, ти отиде директно на хип-хоп наградите. Кажи ми тогава, на минус ли са хип-хоп наградите? От миналата година, не за първи път, осмите хип-хоп награди докараха печалба. Кога? Осмите? Осмите. Сидиш, когато взехме най-много награди. Да. Да ме... Може това би е трябвало да стане, бе, Мария. Може би да сте ни били на късмет и така. Не, знаеш ли, може би вече стана така, че наистина с постоянство... Аз, по принцип, много постоянен човек и не се отказвам. Може... Аз ще се откажа, кога съм в своя час пик, но никога, когато съм в минуса си. И наистина за мен това е правилен бизнес модел, защото смятам, че първо, артистите трябва да имат своето уважение. Второ, наистина се събирате всички, и старата, и новата вълна, и хейтерите, и феновете, и енергията, не знам ти дали си усетил, е много различна. Тя е за една вечер, обаче всичките тези хора си стискат ръцете, казват си браво. И говорим цяла година за това. А, така. Колко и да се правят, истина говорят цяла година след това. И в крайна сметка няма друг формат. Аз съм окей, ако има друг формат, да сме два и така нататък. За мен
За мен това е правилната посока. Не съм ги направила с такава комерциална цел и затова наистина съм отказвала големи спонсорства, защото смятам, че трябва да уважавам артистите. Не мога да си позволя вие да излезете на сцената с целия си труд или килата, или абсурд, или спенс, или алекспи, който и да е, нали? И да ви сложа отзад един тапет, който всички знаем, че е само за комерса, нали? Смисъл, това не е окей. Я ми кажи. 359 беше мястото на андърграунда. Ти дойде, взе го и го направи мястото на комерциалната. Има и андърграунд. Даже ако влезете в сайта с щупения фал. Но ние не знам дори за какво говориш. Не, цял ден на тая Рита ни чупят файла, не знам защо. Всъщност имаме... Рита с файла? Да. Тя Рита Лора. Има артисти от улицата. Знаете ли, че има много момчета и момичета дори. Тази година, между другото, имаме номинации, имаме 5 MC-та женски. Ние сме им дали своето място. Но пък наистина, за да има награди, за да има шоу, за да може все пак нещата... Виж, Тото, не можем да вземем един клип, който наистина е супер скъп, в който примерно са инвестирали марки. Нали, не знам дали може и казваме така нататък. Тук ли, при мен ли? Да. Най-кади, да, всичко може. Окей, да кажем, инвестирали са Viva.com, инвестирали са Pepsi, дали са примерно 40 000 лева на един артист. От този клип, след време той го клипира и го прави в албум. И не може той да бъде наравно сложен с един клип, който наистина е направен в гараж, без значение колко качествена рима има. Но да. Двата труда, те трябва да бъдат уважавани. И в никакъв случай, когато някой ме вини, ти ги комерциализира наградите. Да, но един артист, за да работи, той трябва да изкара пари да се издържа. За да повярва в тебе, да. За да повярва в тебе една фирма, ти трябва да си продукт, ти не може да си само underground. И много често, дори самите underground артисти, те пускат неща, искат гледания, мерят си с извинения топките. Аз ги познавам повече. Те са най-жадни за гледания. Точно така. И в същото време казват, ама не, ние сме underground. Още един човек трябва да се преглътне и ето, например, един Атила, аз изключително много уважавам този артист. Значи, той се води артист, който е underground. Той е баща, той е създател. Но супер много уважава мейнстрим културата. Самият той е режисьор, да, самият той е режисьор с друг. Да, уважава мейнстрим културата. Но... Кое в мейнстрим културата уважава? Според мен той никога, аз не съм го видяла, той явно да изхейти нито един комерциален артист. Какво значи явно? Под клип, в някаква дискусия, дори. Атила, няма си позволи. Да, дори в някаква дискусия във форумите и така нататък. Да. Аз съм сядала с него на приказка и нещо сме си говорили и става въпрос за някаква интрига в рап. Каква той... интрига? Примерно, някой оплюва някой и той не взема страна. Той взема страна. И казва, копле мен, това не ме интересува, дай си гледаме работата. Правил. В смисъл, това е правилната посока. Да, така. Не ми харесва, когато големи мъже буквално се хващат за гушите или, примерно, на мен ми скача Миша Шамара, който аз толкова много уважавам и който всъщност, само да ви кажа, заради Миша Шамара станаха наградите. Това ще я да питам. Как това беше човека, който ме накара, айде бе, дай да направим нещо, така и така си взела сайта, знаеш какво хубаво ще стане. И цялата идея, седнахме заедно, направихме първа, втора, трета вълна и така нататък. Включих Мендо и тогава Спен застана срещу нас. И той застана срещу нас, защото видиш ли... А той тогава заради... Станчо от Снайпер. Снайпер Рекърс, да. Тяхната, да, музикална компания. Нещо там не се получи. Виж, той е прав. Крайна сметка, аз съм никому неизвестна, някаква кифла там съм дошла в рап културата. Те имат форум, ние в един момент решихме, че форум е нещо устаряло, че е по-добре да имаме сайт с социални мрежи. Но в крайна сметка живота върви напред. Ти защо си купуваш джип, а не си с кон и с каруца, нали? Това е живота. Така е, така е. Но когато ти реши да правиш наградите, как се нави? Как изобщо ти хрумва тази награда? Еш, айде, дам на тия рападжи награди. Защо? Единственият подем... Събрахме се Мишо Шамара, Роскос, Бобо. Бяхме такива някаква компания от хора, които така или иначе се харесваме. И аз звънах на Бат Венци, няма да забравя никого, отивам Шугър. Венци от абсурда. И викам, батко, но е той като човек ти нещо. Какво? Ние знаеш колко пъти сме го мислили и ние да го направим. Много е трудно. Да. И тогава всички заедно решихме да направим така наречената академия. И поканихме и Саня Рмотлиева, и BG Music, и The Voice. Всичките журналисти музикални. Какво правиха те в тази академия? Те решаваха топ 5. Тоест, сядаме и даваме цялата продукция. Между другото, 359 някой ден аз може би ще трябва да дам една книга. Ти знаеш ли каква къртовска работа е всичките тези 9 години? През цялата година аз имам Excel, в който мога да ти кажа кой кога е издал парче, кой му е битмейкър, кой му е режисьор, кой му е музикален продуцент. Всичко, нали, това го има. И това е една информация, която ние събираме абсолютно за лудо. И се събрахме тази академия, за да решим топ 5. Искам да ти кажа, може би за първи път на тебе ще го кажа, защо тази академия изчезна изобщо от идеята на 359 наградите. Ами аз бях озадачена как може едни музикални журналисти, които казват, че пишат за музика. Да. И ти приема в категория най-добър рапър или диджей. Там ли беше номиниран Моисей?
Да. В категория а той още рапър. Не знаеше, той беше тотален дебютант. А примерно за най-добър диджей някакъв написал: всичките стига да са от еди кой си лейбъл. Не, бе. И всичките са сънали. С четири, да. Сигурно. Просто имаше... А това са музикални, това журналисти. Да. И хора, които работят в телевизии, правят класации. Всъщност се оказа, че всичко се върти около, да кажем, Virginia Records, още 2-3 компании, 2-3 комерциални артисти. И всъщност аз си казвам, добре, къде сме тръгнали. И когато пишеме, нали, за underground артисти или за битмейкери, underground и мейнстрим, дори понякога отговора в имейла, аз това някой ден мога да го покажа, това е много смешно. Те не ги знам, не ме интересуват. Обаче също време ти си музикален журналист. Ти, примерно, имаш музикален YouTube канал, ти имаш медиа, в която правиш класации, имаш, нали, твое BG Top 10, 10 Top 10 и така нататък. И всички тези хора ти ги лъжиш в очите и ги гледаш, колко много са важни за тебе, но ти въртиш 5-6 човека и всичко се върти около тях. Защо така? Защо въртат тия 5-6 човека? За мен всичко е въпрос, как да ти кажа, на интереси. Какъв интерес имаш да въртиш Павел Ивенци, примерно? Ами, модерна музика, но както виждаш сам, средата, клубовете показаха, че това не е формулата, защото ти може си номер едно в класациите, да. Но когато клуба не те иска и когато те сложи на афиша и не отиват и 20 фена да си дадат 10... За мен истинския фен е фена, който плаща за да те види. Разбираш ли? Да. Те в YouTube, в Instagram и така нататък. Да. Но и това са... Те са живи души, но за мен са мъртви души. Това са едни деца, които може би ги усъкътяваме, може би затова турнетата на Девой са пълни, защото те са безплатни и са на площада. Нали, много често ми казват, какви са твоите наградки, там събира 600 човека. Но тези 600 човека са хора, които идват, плащат за гледате артисти и ги уважават. Точно така. На концертите на 359 ти няма да видиш роми с пластмасови бири, които замерят артисти. Мен това не ми харесва. Това не е уважение. За мен масовката не е правилният продукт и не е правилното мислене. Както и ексклузивитета, нали? И какво ти кажа? Аз съм имала случаи, в които ми се казва, ако не са нашите артисти, няма да дойдат на наградите, ако не е нашия лейбъл, няма такова. Какво? Чакай, това не го разбрах. Какво? Чакай, как така? Така? Някой ти казва... Някой ми се обажда и ми казва, ако не са моите артисти група на годината, ние тези награди едва ли не ги признаваме. Имаш да кажеш, че това си го казвали моите менеджери? Да кажем, аз съм група на годината. Не. Това е много преди вие да станете група на годината. Вие бяхте и ни... Искаш да ми кажеш, че имам натиск. Не натиск, просто молба в кавички. Стига, бе. Еме, не може да ме натискаш, но може да ме помолиш проси, грубо, да. Някой си проси награда. Да. И ти какво или правиш обаче? Условия. Ти какво правиш обаче? Еми, аз отказвам и като отказвам обикновено, не знам дали сте били свидетели, много често имало на наградите проверки, пращали са ми районни, пращали са ми инспекции, че не съм си... даже веднъж ми бяха пратили Music Authors и беше много сладко, защото точно същия ден всички артисти, които пеят на сцена, си бяха написали някакви декларации. Ага, и те си пратили доклада, че трябва да платиш да. Права. Всякакви безумни... Знаеш ли, за мен няма лошо да се плащат права. Добре, аз да. Отидох в Music Author и попитах Иван директно в очите. Окей, вие ми искате 5000 лева на месец за музикална телевизия. Добре. Затова 359 не съществува като музикална телевизия. Да. Но ние въртим само български рап и хип-хоп. Ние дори нямаме поп. 70% от нашите артисти не фигурират във вашия каталог. На кой? На Music Author или на Profon? Да, на Music Author. Те на Profon и да искаш, те няма как. И викам, добре, къде отиват тези пари на тези деца? Защото 5000 лева на месец, това на година са близо 70 000. Аз съм окей, те 70 000, да ги дадем на тези артисти, се ще им стигнат за един бит или за един нискобюджетен клип. А не, Мария, ние така ще ги мотивираме да станат членове. Е, викам как, като на други членове, плащате 117 лева с ДДС и им казвате още 100 да ми доплатите за членския внос. Нали, това е една безумна паразитна организация и поради тая причина аз махнах музикалната телевизия, защото прецених, че е по-добре да покажа тези артисти на бизнеса, защото каквото и да си говорим, ти много добре знаеш, да. Че голяма част от спонсорите, на които аз съм показала тази сцена, те са инвестирали в много артисти. Впоследствие също. Да. И съм ги показала и знаеш, че много дори артисти са ми казвали... Супер, ние защо не сме очаквали, че е такава магия. Да, това е платформата, не виждат и нас тогава. Да. Ето 8 години Viva.com са генерален спонсор. Да. Нали, и различни други напитки и така нататък. Ако тези хора не виждат потенциал в това нещо, те няма да застанат. Може би това ме прави комерциална. Но това помага на артистите да бъдат забелязани, защото за мен е важно да не сте просто скандал или просто 100 кила. Или... Да, много често плюят 100 кила. Окей, защо но той е продукт, защото работил, бил инфлуенсър. Кой го цял се... Някой път, като пуснем нещо, си нямаш на идея. Това, защото вече го познават. Аз трия от уважение много неща от всички, но като цяло... Те дори не го мислят това. Като го видят, му викат, окей, колко те харесвам. Да, но в Америка, например, да си рапър, това означава да си продукт. Вече да си MC е малко по...
по-таргетирано, нали? Вече там дори ако щеш за тях, тая награда е много по-голяма. И понякога тук артистите са, аз ако не съм рапър, няма ти дойда на наградите. Аз имам запис. Това казвам. Да, и го имам записано някой ден. Знаете ли, че... Ма кажи кой да е, кажи кой го казва няма това? Няма да го кажа сега, не искам. Кой? Ще му дойде времето. Ай, отвори номинациите и пусни Туджи рапър на годината. Коя година бяхме в зала 3 на НДК, ако си спомняте? И аз... Дори, коя година е наградата бялата? Зала 3 на НДК. Спомняш ли си, започнах наградите с един хейт, низ от хейтове от различни артисти, които са записали неща. И после направихме... един танц с The Creators и Vias Dance и те пуснаха The Haters и 359 и обединихме културите. И всъщност тогава почнахме с Явката дълъга с още един Шпека. Да, който даже, нали, които показаха среден пръст и говориха срещу наградите. Ние нарочно тъмнина, тишина и точно тогава исках да пусна този глас, който ми каза, ако не съм репър, ще вие бе майката, забрете ми телефона. Но просто реших, че сега не му е момента. Но някой ден и този запис ще го пуснем. Това е много... Знаеш, това е част... Прави ли го рапър, като го казва това? Това е част от израстването. Аз съм сигурна, че сега този човек не разсъждава така. Ага, може. Според мен това е част от израстването. Плюс това в тая култура трябва да има скандал. Ако няма скандал, няма сме интересни. Естествено, без нас тая култура я няма. Да. Ти знаеш кой каза Ицо Хазарта за миналата година? Аз викам човек. Не, викам много малко хейт, вече не си интересна. Ние наистина. Тук последните две години наградите наистина трябва да направим някаква революция. Аз не знам. Да. Измориха се, разбраха, че нищо лошо не става. Знаеш какво? Обаче ти как? Да. Как винаги заставаш и някой ти казва в очите или ти казва какво мисли? И ти успяваш да се събереш и да му кажеш хубаво без пенс. Елай, кажи какво мислиш. Ама така е редно. Худе, ама в рапа не става така. Е, как дойде ли с мен? Да, дойде, но ти ме казвам, наплю, че ти и бяхме двамата на интервю. Е, това беше шах. Аз бях такъв. А после пяли на наградите и казали, че се чувства като Франк Синатра, облечен и обут в Чезаре Пачоти. И беше супер якия. Аз искам Спенс да ми дойде на гости. Ще ми дойде Спенс на гости. Е много готин. Спенс е много готин, просто е малко различен. Бе, няма лошо. това ми беше тогава много любопитно. Спенс беше най-силната офанзива срещу наградите. И накрая с песнята цъфна на наградите. Изпя нещата и стъкло. Даже 359 беше спонсор две години такъв, подред на баталите му. Искам като дойде, ще го питам, бе, Спенс, ти тогава беше много против. Какво стана? Защо се окроти? Защо се окроти, Спенс? Да ти кажа ли защо? Кажи ми да. Защото неговия хейт до някъде беше градивен, въпреки че беше груб към мен като жена, но аз, когато споря с рапъри, си слагам топките. Не си ползвам женския полов орган. И... Спенс проби при мен, защото го уважавам, защото е артист, който уважавам. Защо не видя такова поведение от мен към Еди Казасян или към Вирго, примерно, който също си позволи след като обра две награди и хората го забелязаха, той на следващата година оплю тотално наградите. Така ли? Нали, за мен това е един ефтин келеш, казвам го най-сериозно. Как чакай? Да. Аз даже не знам какво е право. Да. Това, и отвече ги оплю, беше написал и пускате SMS-и да печелите на наш гръб. И аз пуснах гласуването, което на Вирго SMS-те бяха 4 лева. И му написах, за някои стигат за баничка, на други стигат за бит. И спря гласуването с SMS-и, защото то наистина е глупо. Като цяло. Пуснах го, защото просто така се прави, но в момента всичко е онлайн. Но кажи, Спенс, аз го уважавам. Аз съм отраснала с неговата музика. Спенс, абсурд. Значи на мен, който Хазарта ми каже нещо, че не му харесва, за мен тази критика е градивна. Да. И за мен той е успял човек. Ако ти тото ми се обадиш, както веднъж ми звънне и ми казва, абе тук така и така и така. Вие сте хора, които имате на какво отгоре. Вие напълнихте зала Арена Армеец. На вас клубовете не ви отлагат участие, защото са продали 15 билета, разбираш ли? Да. И значи вие имате на какво отгоре да имате претенцията и да дадете вашето мнение. Та това е разликата в уважението и в градивната критика. Иначе, аз съм готова със всеки да си поделя бюджета, да го загубиме заедно, да види какво е. Да си извадиш един кинти или да ги вземеш назаем, за да ги направиш тези живани награди. Да. И да чакаш възвръщането. Виж, топика ни е наградите. Искам да говорим много за наградите. Искам да обърнем внимание на наградите, примерно, почти през цялото време да говорим за това, защото това ми наистина много ме вълнува, много ме касае и много неща се случват, искам да ги знам. Преди останали. Ако искаш, може да отворим сегашните номинации, като... нещо, което може да ви изненада всички, влезе в номинации. Тази година основно превес за 2020-та наистина е андерграунд културата. Определено голяма част от артистите влязоха в студията и изразиха себе си, почти нямаше клипове по обясними причини. Да. И за първа година имам MC-та жени. Пет. Най-добро MC, най-добро жена. Си мъж, преди бяха в една категория, обикновено ги слагаме микс. Тази година страшна дилема. Виждаш ли? Да, може да кликнеш. Да.
Не, това, това и всички тръгнаха срещу, нали, Йоко, мащо била номинирана, да, и тя била най-старото MC, къде сме я сложили, такова, в крайна сметка в момента има 5 жени. Това се казва най-добро младо MC. Така че, не. Отделено. Гето Систа. Да, и това се помела Гето Систа, Дарена, Йоко, Анти и така нататък. Йоко, Дарена, кой ти харесва на те? Аз лично не искам да кажа, защото пък ако спечели, ще каже, гледай, работата е реден пазъл. А, разбрахте. И заради това, но за мен аз имам две фаворитки тук. Добре, добре. Остай. И така. Остай. А, Йоко беше водеща миналата година. Да, и тази година реших да са заедно с Лоша. Пак. Не знам защо, страшно много ги харесаха хората. Всеки ми каза добре. Много добре. Мисля, че след Део това е най-доброто попадение. Иначе моя водещ, най-добрият, човека на моята душа се казва Дел. Дел, нещо спря да боеваш наградите. Казва, човек, ти си такъв ентусиаст и целият той е хейт. И един ден той бяхме двамата, да, и той каза, аз ги преживявам на мене. Тази енергия не ми е окей. И му казах на десетите. И той вика, ама сделка, те са до... до годината. Да. Ако сега дойде някой ми каже, Мария, искам да купя този бизнес от тебе. О, Боже. Аз веднага ще го продам, казвам ти. Ти мислиш, че има един полот от тебе в тази държава? Ми, има много разбирачи, но до сега никой не е дошъл да направим, заедно да направим баницата да я спечем. Нали? Но разбирачи имаме много, да. И в следващия момент са как Мария. Мария, направи го така. Е, добре, да, да го направим заедно. Нали така беше? Аз между другото дори съм си мислила предположение, че има след ММ, защото ММ имаха уникални музикални награди. Защото за мен ММ беше телевизията на моето, на моята младост. Аз много я харесвам. И някак си, защо предположение, че има и City, и The Voice, защо тези телевизии не направиха музикални награди? Дори ако щеше и за поп и така нататък. Беги радио съм окей. Правят нещо. Въпреки че след Ана Мария, аз не смятам, че наградите са това, което са. Смятам, че сърцето е сърце на нещо. Но аз съм изумена, защо никой друг не иска да направи... Артистите имат нужда от това нещо. Рекламодателите имат нужда от това нещо. Клубовете имат нужда, когато на тях в клуба им пее най-добрия рапър за тая година, най-добрата група, най-доброто MC и така нататък. Това е така. Това е в цял свят. Тоест, не искаме да сме като американците, обаче като станеш малко по-различен, като станеш малко по-тренди, изведнъж почват да те хейтват. Това откъде идва? Не знам. Американците не са така. Да. DMX такива неща ми е разказал. А Рик Рос? На Рик Рос, когато му разказах за глупостите в нашите награди. Да. Аз ще ти разкажа моята гледна точка. Да, Рик Рос, като му разказах за нашите награди, той ми вика. Вика, ние се надпреварваме, кой ще даде пари за по-добрата маса. А ние тук сме. Идват награди. Ако не деш за Леля, за Чичо, за Пенка. Вие знаете ли, че скандал си купуват сепаретата? А знаете ли, че 100 кила си купуват сепаретата? Аз предполагам, че сме само ние 100 кила. И още 4 артиста. Ама ние си купуваме 5 сепарета. Тоест, артиста има, за него, артиста има за него плюс един. Така е нормално. Да, нали? Има, имаш... има артиста и плюс един. И плюс да. Един. Аз обичам да си вземеме Ерика около вас. Да, така. Целата Ерика да си е наша и да знам, че аз също имам пръз в тия награди. Знам, че това ти помага. Ама аз знам, че ти уважаваш моят труд, както аз уважавам моят труд. Да, като аз никога няма да ти кажа, тото е ла да пееш безплатно. Аз мога да ти кажа, тото направи специална цена за мен. В което няма лошо. Така, е, така върви бизнеса между хората. На наградите няма нито един артист, който пее безплатно, нито един водещ, който пее безплатно. На БГР всички пеем безплатно. Не, аз уважавам труда на хората. Ти знаеш ли, че ти знаеш ли, че килата идва един ден и ми носи албум? Викам, че ако обичаш, Вадя. И той как? Викам, е как си го купиш? Викам, Яворе, аз уважавам твоя труд. Ако те 15 лева ще ме убият, аз какъв меценат съм на вашата култура, нали? Ако не си купя твоя, да, твоя албум. Поне за книгата ме изненада, защото наистина аз се получих преди да влезе в продажби, иначе ще да си купя книгата. Я ми кажи, когато решихте да направите фестивал в Пловдив, да. И ни извикахте всичките там, и едната вечер, първата вечер беше Киара, нали така? Да. Сиара. Да. Окей, добре, Сиара. А следващата вечер... Так ще бъдат Сиара, Рик Рос и 100 кило накрая. Да. Защото заради... То не защото той е хедлайнера, да, а защото стана... само на тази дата можеше да бъдат американските артисти, съобразявахме, да. Да. И ние сме такива, боже мили, ще пееме на сцената, на която ще пее Рик Рос. И защо това буде работа. И отиваме ние там. Аз съм разказвал на Дули, мисля, че какви ли не дивоти. Кнас беше толкова пиян, паднал от сцената. Всички бяха много на матахари. Изобщо лошен си. Тогава не платихме на лейбъл на Мария Елиева. Да. Помниш ли? Да. Събу се гол и ги фърли от сцената гащите и ме удариха мене по главата. Да, и а защо фър... няма песен за това? Слушай, фърли си, събу си гащите и остана по пликчета. Гащите е на лоша. Фърли ги, удари ме по главата и аз ги гледам и по време виждам от гащите му личната му карта и съм такъв... А зад мене хиляди хора! И аз съм такъв, боже ми, това ако не беше паднало върху мене,
може да е навсекъде. И му взех гащите и отидех отзад, те бяха с Филип, с Фил. Да. И викам на Фил, вземи му гащите на тоя, викам личната му карта е тук, и Фил такъв. Гаш, какво правят гащите в те? А то що гол? Не, не, то беше страшен майтап, защото гащи всъщност идеята беше страшно много български артисти да подгряват, нали, голямата американска звезда. Да. Между другото, независимо, че тогава Еди Казасян много след това или преди това, не след това, мисля, не си спомня вече, преди или след много скочи, много грозно, така си позволи да ме уби. Даже ми каза, Еди... да, даже ми каза да си сложа противогащ, че толкова съм нелицеприятна за хип-хоп сцената. Ама Еди е бързорек, той казва, да. Не мисли. Но после тогава да може да е всякакъв, той много ми помогна, защото същата вечер, когато всъщност самолета направи голямо закъснение, не можаха да направят връзката до България Рикрос. Точно така стана. Той излезе на сцената и го замеряха с кенчета, с неща. Тогава и Спенси, той с Токио, между другото, Бобо, много артисти ме подкрепиха. Нали, въпреки, че имаше гето, Тесли, там картели, това всичките големи разбирачи с гръмките имена, те бяха мошенници, върнете парите, така и така и така. Ние направихме невъзможното. Например, аз не знам дали знаете, нали, някой знае истинската история, нали, но всъщност Рик Рос прави много голямо закъснение Луфханза, не може да направи връзката да е България. Да, да, той стои в Варшава на летището, пускани, той дори си беше тогава и Боби Леон Невола беше пуснал, той си беше пуснал Twitter и пише, нали, ние сме тук, така и така, нали, в крайна сметка това е наистина не зависи от теб. Да. И аз въпреки това се обадих на един човек, който в момента е в Дубай, в изгнание от България и казвам, човек, много те моля, нали, трябва ми твой самолет и той каме, че оди наред ли си, вика с главата, какво искаш, за какво става въпрос? Аз разказвам, абе, с твоите рапъри, тако. Вика, чакай, звъни след 5 минути, обажа се и всъщност неговата честна е в Полша. Дига се, не, беше в друга държава, дойде във Варшава и за 5 минути надаваха коридор на неговия пилот, за да излети да докара Рик Рос и ми го докара на другия ден. Всъщност този човек на мен ми помогна, за да докараме Рик Рос. А Рик Рос беше изумен, защото цялата история е абсолютно гангстърска. Значи ние плащаме на посредник. Да. Този посредник не плаща на Рик Рос. Не. Да, да, слушай сега. Ние в един момент, 10 дена, вече нямаме връзка с артиста. Сме пуснали билети и всичко се продава. И звъним на въпросния Фреро на Фреро Баджанака, на оне му запорирали сметката Chevy Chase Bank в Манхатън. С нашите пари. Там, да. Да, обаче той не смее да каже на Рик Рос. А на Рик Рос менеджер му е неговата сестра Таланда Робърс. Даже ние сме приятелки във Фейсбук, сега наскоро си писахме пожелания с него. И изведнъж на мен налично ми пише някаква готина такава едра мамаша и ми пише мада фака, фака, всичко беше факел, факел, факел. И аз, нали, викам, какво става тук? И с момчето, с което организирам фестивал, той вика ми, той вика, Розето няма да идва, бе. Вика, ние какво правим? Викам, как няма да идва? Ми те никакви пари, така и така. И ние от там момент, човек, аз дето не пия уиски, може би от тогава сега пия за първи път уиски. И се хващаме 4 човека, супер верига. И тя ни разказва, че няма пари, че тяхния агент ни им дига. Ма викам, аз ще ви пратя договор и им пускаме договора банко. Тя вика, при нас няма пари. Оттам тя го набарва, обаче прави конферентен разговор и ние го слушаме той как се оправдава с нас, че не сме платили. Тя показва, нали, че е платено. И той накрая казва ми, сметката ми е запорирана. А, признава. Така, оттам ние звъним и дигаме наш приятел, който работи в Chevy Chase Bank Лондон. Тя се обажда в банката в Манхатън. Те правят гаранция. И това е първото, за да тръгне Рик Рос. И той казва, аз тръгвам, обаче като кацна, не ме интересува, нали, какви са ми връзките, ако парите не са ми в сметката, не излизам да пея. Нали, това не е първото предизвикателство. Да. Оттам Луфханза и те решават, нали, да ни направят. Да, те не са виновни, да, хората, нали? И вече накрая... Само с първия полет идва само охраната му, той има едни огромни, не знам дали ги видяхте, по 3 метра мъже. И те ходят на оглед, гледат стаите, какво ще яде, как ще яде. Влизаха във ваната, за да видят дали главата му няма да се опира, защото понякога хотелите са ниски. В смисъл, те си имаха един много особен райдер, нали, такъв. Да. И идва Топич. И, нали, така и така. И той каза, най-вероятно шефа ще предпочете да се върнем наобратно, защото ние, той даже го каза, че на другата вечер трябва да съм в Майами с Лил Уейн. Да. И аз с моя абсолютно отвратителен английски му влизам на буквата Ф и му викам, слушай, какво, копеле, не ме интересува какво ще правиш на шефа ти. Аз викам, няма да пусна излезеш в тази държава, ако той не влезе. Викам, ти разбираш ли хората какво говорят за нас? И му показвам какви сме, що сме и така, така и така. Нали, цялата енергия така. И той звъни и вика, ало, бро. И нали, обажа се един друг, вика, бе, тук съм с една луда жена, обаче да знаеш. Вика, много е тежко, трябва да намерите начин. И он каза ми, нали, ако има частен самолет. И всъщност аз тогава се обадих и уредих частния самолет. И вече Розето идва, парите са в банката. Да. Оправили сме проблема с запорирането. Самолет го докарва и така нататък. И той казва, аз
Вика, човек, ти ако работи за мен Америка, знаеш колко пари ще изкарваш? Вика, откъде тая енергия? Вика за нека, вика наркоман като мен. Ама е такъв супер такъв лежерен, нали? И аз викам, не мога да не го направя, защото за нас това е въпрос на чест, нали? Ние сме дали обещания на тези хора. И той остана на всички върнати билети. Тя на 4000 човека нямаше и толкова. И каза, да, вече трябваше съм в Майами и съм с вас. И тогава той ми разказа за много от нещата на бизнеса и каза, това е респект и уважение. Много малко са промо... Нали видя, вика, виж ги какви са. Вика, ние работиме с всякакви такива промоутери, които са абсолютни бушони и ни лъжат и ние обикновено на вашите държави не вярваме. Да. Защото работиме с изключително лоши посредници. И с него и с DMX имам договори за цяла Източна Европа, ако ги искаме. Знаеш ли... Предлагаш ли ми? Не, ако ги искате. Знаеш ли, знаеш ли като свърши концерта, къде отидохме с Рикрос? Не. Верно? Не. На Галена в хистерия. Да, да, точно така. Точно така. Вие отидохте на Галена, а Гучи Пучи отиде да играе казино и спечели 4000 лева и човека самолета ми каза всичко, разбирам, ама що трябва и това да ми се случва, нали? Да. А он е пък той, много и той, тук е в казиното в София, скара много пари него, човек. Казвам ти голям филм тук. Да. Е, скилата вътре, клипа тогава се роди. Брат му на Енчев, Яни Енчев. Да. И така гледа. Кусо тук, кусо тук, ой, то черни, точно, точно. Е, той е като на Кубо, на който им звъни и казвам, ти е Максимо рожден ден, слушай, моля да го да веда в Кубо. Слушай да ти кажа за Кубо. Да, кажи. Аз помня, ти ми звъниш и ми кажеш, тото ти е Максимо рожден ден в Кубо сме, а, скача. И ние се дигаме, случай, отиваме в Кубо, което сега е някаква карушки нещо. Отиваме в Кубо на рожден ден на DMX. Влизаме ние, ти така, аре, тото, така е това е DMX, ние се запознаете, ай-яй. Той! Да, това е това! Сядаме ние на сапарето точно до вас, нали? Сапарето, те са залепени до DMX. И седиме, аз и Лъчо, се обръщаш и е това. Е DMX? Да, точно. И ние сме такива... И сега си виждаме вече какво става, нали? Виждаме Алекс Пи, той е такъв, братле, няма къде седна, викам, сядай при нас, седна Алекс Пи, дойде Бобо, викам, Бобо, ела тука. Аз съм забрал всички рапъри, за да му направим фън на човека, защото да, няма какво да го правя, разбираш? Ти представя си, ти някакво правиш DMX, той му рожден ден. Влиза Бобо, нравя. Викам, Бобо, идвай тука, викам, че си същия цвят, викам, да, той ще ни приеме. Да, ти кажеш, викам, сядай тука, той са жена, си викам, сядай тука, викам, и така ще бъдем дружки, да, с DMX. Седна Бобо, някакви запалки, въртехме някакви тъпоти, по едно време викаме на Алекс Пи. Абе, Алекс. Алекс вика, кажи тото. Викам, аре да биеме DMX на рождения му ден. Знаеш ли тази история? Не. И ние започваме да се оглеждаме, слушай така. Тапанари, селен. Почваме да си мислиме сега как да реминаме през твоята охрана, през неговата охрана и да ударим един шамар на DMX. Селен дори. И Алекс Пи така само гледа. Аз съм по-як, ще мина да бутна уния двамата. Те вика, ще ме натупат. Ама вика, един от вас трябва само да подскочи. Бам, един шамар! И викам, и кой той? Кой? Обикаляме, вика, медиите в цяла Европа. Еми, разбира се. Разбираш, само един шамар, вика, по-ше ни бият, голяма работа, ама някой да вкара шамар на DMX. Почнахме да го мислим, да го такова и викаме на Бобо, Бобо, чуваш, викам, и ще играеш, и той е такъв, аре, стига тъпоти, бе. Разбираш, и Бобо уби цялата, целия вайп. И викам, Бобо, типа, как можа, бе, братле, викам, ти се уреди, ти викам, направи песен сред мен, са тук, нас кучета ни яли другите. И тогава страшните панари искахме да ударим шамар на DMX. Тези артисти, а някакъв човек. Верно ли DMX е дошъл на летището в България с две различни чифта обувки? Да. Дошъл е с две различни обувки. Ама ти не знаеш моята история с DMX. Аз оттам развих пред диабет. Такова. Да, наистина. Аз ходих постоянно в токуда и си мислиха, че имам паника така. Се окача на мен. А ти имаш DMX? Не, аз имам DMX, от който рязко ми пада кръвната захар и ми се дига инсулина и правя такъв диабетичен шок. Защо? Какво толкова добро? Ами от стреса, който прежах, ми първо отложихме 4 концерта. Не бе. 4 концерта. Значи идва, не идва, идва, не идва. След което вече ние сме агента, който си е платил на 100% напред. И след нас са Косово, Албания и така нататък държавите. Разбрах случая с Косово после. Така. Как са го взели? И накрая агента казва, виж по Мария, няма да дойдем. А викам, как няма да дойдете? Няма да дойде DMX. Да. И вика на нас сега, вика, една, вика, той има 11 жени, от които има там 13 деца. Да. И вика деветата Оливия Долсън, аз никога няма да я забравя името на тая. Деветата. Да. Роналдо, номер 9. Тя вика работи в чао сапорта и му е направила бам, че ако ни даде 17 000 долара, за да го пусне за един месец, защото няма си плащате издръжки. Това ли беше случая? Да. И аз викам, ша, вие нямате... Ша е него ме, там дясната му. Викам, искам да му кажеш, че DMX няма 17 000 долара. Той като човек, аз съм приятеля му. Той вика си, вика, разпокъсали съм от цялото авторско право. Една компания му взела правата за друго, няма никакви пари. Вика, аз го отглеждам. Той вика едно голямо бебе. И съм си дала всички пари. Всъщност, промоутерите след тебе не искат да повярват като тебе, да дадат и тяхните 50%.
Айде, и аз викам, добре, ако ви намеря 17 хидора, ще дойте ли, да. И почва Мария. Дай 2 хидора, назем, дай 5 хидора, назем, събираме ги ние от приятели. От приятели, от спонсори, защото нямаме такива, които ни плащат след събитието, защото за тях е важно да вие чертиста е дошъл. Както да е, събираме тези 17 хидора и почваме. Аз, мъжа ми, Чочо, Тони, Алекс, нали, всеки отива да вкарва по 2, по 3 на нейния чичо. И, и се обадихме на определено Western Union, кой да ни дигне лимита, защото ти, нали, знаеш. И вече на последните 2 хидора не може. А ние ги пращаме някъде на майна среда на Тексас. Извъня на тая мамашка. Ама тя е една огромна чера. Аз направо не знам как се справя с тази жена. И аз си викам... Ex, don't give it to you! Ex, don't give it to и казвам, Оливия, много те моля, нали? Не може да си разбере на английски, там съм си го написала, превеждат ми разни такова. И тя вика, добре, бе, какво му харесва жика на тоя крекаджия? Какво ще го правиш тая България, нали? И аз си обяснявам, нали, моите истории, какво ми се е случило, как, нали, кариерата ми, хората и такова, тяйка. Пускам го. Само вика, що ти вярвам. Аз си ги показвам, викам, ето ги. Кажи, бе. Вика, пускам го, вика, само що ти вярвам. Обаче, ако ме врътнете, вика, и на тебе ще ти направя проблем. Викам, добре, аз имам 3 деца, имам внучета, всичко е наред, нали? Да. Така, така. Нямах още внуци, но викам, скоро ще имам. Да. И дойде нашия и наистина беше безумно изглеждаш. Беше брадясал, беше с две различни обувки. С една шуба накърпена. Беше, даже ние имаме снимка, аз мога да после да я пуснеш, и беше си взел някаква шапка и си беше дори с етикета й. След което взе на VTI едно моторче, с което VTI пазят, и направи три обиколки на летището, падна. И защото той беше тотален дизастър, нали? Стига. И след което ме видя, почна да се кръсти и взе да ме псува. Ти как не те е срам? Как ще ми дадеш пари? Ти не ме познаваш. Аз съм пълен глупак. Каква е тая наивност? Тебе, който е учен от таки... И аз вече някаква викам... Той е брутален и така ми се накара. Нали? Всъщност ми каза, че имал баба, която го е отгледала. Той е живял при няколко втори бащи, нали? Майката, която е водила после в интернат, и те го били много тежко детство. И баба му е казала, че някой ден с жена с белек ще имат приключения. Той сега решил, че аз съм тази жена с белек. Той е много такъв вярващ. Влиза на стан. Да, влиза, настаняваме го, всичко точно, и само каза. Ша и неговия другия Монтана, който му е братовчет му всъщност, който ми подари якито на тяхния лейбъл. Да. И вика, обади се на косоварите с 5000 долара отгоре. Няма да ходим в Косово, докато не си донесат парите. Така. Ето от тук натам знам. И тези си донесоха парите. Как? И той ми върна... Как си ги донесли? С кеш. И той ми върна 17 000 долара с 3 000 отгоре лихва, да, за услугата. Викам, аз не мога... Не, вика. Това е, вика, защото, вика, ти единствен човек, който повярва в мене. И им взе 3 000 долара лихва. Понеже съм много отворени на косоварите. Да. И като каза моя менеджер е Мария, и ние започнахме всички промоутери, ние да се занимаваме. Беше безумно, човек. Аре. А звъни ли ми откачил от скука? Моля те, дай ми някой рапър, ей така да си записваме нещо да правим. Кой ти е Мекс? Да, и аз звъня на всички, които познавам. Аз помня, че ти тогава се обади на Спенс. На Спенс се обади. И му каза, ти ставаш личното куче. Абсолютно. Значи Спенс, ди как се грижише за него. Да. Ама с Дипа се заиграха с едни други глупости, са никаки. И се понабиха малко в хотела. Това ще кажа. Те имаха друг случай там. И след всички... Имаш ли нож? Да, и след всички... Имаш ли нож? След всички екстра, които... Имам нож, а ти нож имаш ли? Да. Не, той накрая каза, искам ган. Да. Искам... Викам, ние тук не можем да ти вредим. Да. Гледай, това ще в хотел. Да. Знаеш? Всички райдери му изпълнихме, обаче за пистолета не се разбрахме. Защото само това ми е липсваше. Диплой DMX да събият. Да. Бронкса джибате. Много хареса, между другото, Скилър. И щяха да направят парче. А хареса ли една жена? Няколко. Искаш ли фиит с една жена? Не. Сигурно ли? Колко си сигурно? Много. А една друга жена, една жена... Фит искаше с една жена, екзибит. Не, а, екзибит? Да. С кой искаш? С Мария Лева. Да, не искам. Той ангелски глас. Нищо, нещо се провали по трасето, не знам. Трябва да питаме нея. Като и то беше на фестивал в Ловеч. Като казахме, да, тогава замеряха абсурд с бира. Как можаха? Не, безумни са. Аз затова мразя безплатните фестивали. Защото наистина те не заслужават артистите това нещо. Това го има, между другото, в нета как замерят абсурд с бира в Ловеч. Ицо спира песента и вика, фърли си биричката по абсурд, ти е мирна главицата. Мама ти дел. Ма праве. Да, така. Така е, луда работа с екзивит. Грозно е много това. DMX къв концерт. Но знаеш ли какви спомени? Да, наистина концертът беше. Той много се раздаде, наистина беше уникален. И тогава няма забравя Мира от Event Team, дойде ми стисна ръката и каза, ние те мислихме за чисто луда, но наистина, благодарим ти, защото Event Team и те изкараха много тежко. Ти знаеш какво е да те хейтят хора, върни билетите ни, 4 пъти отлагаме, презавери билет, върни билет. И защо беше някакво тотално безумие. Кой ти е любим ти е дивация? Абе, знаеш какво? Върлува един мит. Не знам дали е верно.
чекилата бил купил Линкълна на Сиско? Не, не на Сиско. Нали? Не, не. Защото как ще купи неговия Линкълн? Той нали не е с самолетовата? Не, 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 не. Те тогава бяха Сиско, не, Криско и Расиско. Да, не, не. Не, но килата с неговия Линкълн караше Розето. Розето не искаше... Аз доколкото знам, Розето като дошъл в България, казал, искам да ма карате с Линкълн. Точно така. А пък аз съдействах на килата да си го купи през мой човек. Смисъл, да. Аз съм деца вика, нали, човека с делката. Какво кака, взимай са... А, и стана така, че ние бяхме уредили един поднаем, който трябваше да ползва той Сиара. Обаче Сиара тогава не иска никой да й пуши в колата, а Розето от 5 сутринта пуши. Само да ти кажа, че момчетата на VIP Security просто обаяха и казаха, карайте си го вие, защото той от 4-5 сутринта като почне с трева, да. Ти нали знаеш като си шофьор и не ти е окей. Верно ли е пътувал в буса с багажа, за да пуши трева? Да. Рикос в буса с багажа. И после си го взе килата и си го гледаше и те си бяха страшна партия. Браво. Той даже взе, всъщност килата си ходеше с това знаме, нали, българското. Да. И Розето си го взе и си го и оттам стана идеята за песента. Бро. Но и там историята е много сладка. Каква е историята? Е, не, няма значение. Готина е много. Там каква е историята? Готина е. Нека историята там е. Аре, аре, добре, окей. Не, готина е, килата си плати наистина на много добра цена и мисля, че цената, която той си плати за България е голяма, но да имаш фьючеринг е страхотна. Да, фьючер и кросъгът. И между другото много хора го оплюха за това нещо, само да ви кажа, че Розето си избра тая песен. Ние той си влезе да си направи кавър. Ние си заложихме на съвсем друга песен, но той си хареса точно това парче. Я сега те питам за DMX. Аз бях вътре в дискотеката. Какво стана? В Кубо ли? В Кубо. Да. Стори ми се, че дойде Шамара, който има песен с DMX, и не го пуснаха в Кубо. Не, той, не само, че не го пуснаха. Значи, когато точно в този период Шамара много ме хейти, когато стана за въпрос, че отлагаме концерта. И той, нали, каза, мания там, мошенница, те ви лъжат, DMX само аз мога, дъра-дъра, някакви да. Такива. Всъщност се оказва, че парчето Рик Рос даже не го познава. Той не е снимал Рос, на DMX. Той не, не го познава. Кажа, снимал е на Greenbox с това парче. Снимал го е за някакви къси кинти. Той даже мисля, че тогава е бил пак по затворите или в ареста, няма значение. Може би аз не трябваше да му споделям тази история и той каза, не искам да се видя с този човек. Това беше. Смисъл такъв, не е бил, че знам, нещо е изгонен и така. Да, аз доколкото знам, той не беше гледал песента. Не? Песента тук му е пуснахме. Той не знаеше, че има песен с Мишо Шамара. И Спенс му отвори на това, защото го е разказвал на Спенс. Точно така. Да? И Спенс пуска песента на DMX. Ей, ски, каква хубава песен има с Мишо Шамара. Who the fuck? Да. Big shot? What the fuck's that, dog? Точно така, ти го имитираш много добре. Е, страшно, ние сме близки приятели. Въпреки че пък за това време, по това парче беше голяма революция. Така ли? Това си говорим, ми, да. Просто това DMX тогава си беше просвета. Помниш ли си като дойде Snoop Dogg в България? Uh-huh. На концерта тук в България с българския флаг, с Тениска на Бербатов и отива Шамара да записва песен с него. Три месеца по-късно. И му казвам от България. И Snoop Dogg такъв. Ууу, България. Where's that? Къде е това? И той такъв, къде бе, брате? При 3 месеца беше в България, имаше концерт в България. Цялото парче е благодарение на Лилана, тя е платила, тя е продуцирала и всичко се случва благодарение на нея. За Snoop Dogg. Им вика, носеше Тениска на Бербатов в българския флаг и той такъв... И той си спомня. О, и как си изкарах? Хубаво ли беше там? Не той нямаше никаква представа, че е бил в България. Човек, не ми каза. На този концерт. Представяй си Snoop Dogg говори. Това е история на Мишо Шамара, аз само съм гледал, че ме разказва. Как мога да не знаеш къде си бил, бе? Е, да, но като снимали пък клипа в Америка, такива кекчета се яли нашите, че не са могли да ги съберат те, заради това малко в колата всичките са и така. Аз мога да ти разкажа, и аз мога да ти изкарам историята на спонсора. И добре, в случая, тогава DMX каза, аз не искам Мишо да идвам. Не, не го казва той. Стана от охраните. Просто... Неговите или на клуба, искаш да кажеш? От охраните на клуба и от момчетата, които си път. Той няма охрани DMX, той си имаше момчета, както ти си имаш твоето момчета и си ходят навсякъде. Да. Това си е твоята банда, твоя лейбъл и те си такива. И просто когато въпросния ден са били с Пенс, той му разказва за тези неща и нали, съответно нали, за хейта, който нали, имал към концерта и може би оттам е дошло всичко. Добре, но не е било някакво нарочно и така нататък. Не беше ли някак бездушно, защото това DMX, каквото и да иска да такова, нали, сега, да, може да не го запознаваме, но беше с малкия, доколкото знам беше с Лилша. Не си спомням наистина. Така знам. Не знам. Не мога ти кажа, е, беше за теб. В интерес наистина за тези артисти са големи чешки. Колкото и да искаш да им въздействаш, не можеш. Аз, например, с MOP имах много голям проблем, защото един човек си позволи, който ни беше спонсор, да му, нали, да му каже, се носи покапал и така му направи на носа. И то... Това? Да, вокалиста като се разсърди, каза няма да пея, не иска да излезе. Ти знаеш какво чудо и те не излязоха. Беше голямат. Ни казаха на Кубо, не ни интересува вашите клиенти, пък клиента им е един бизнесмен, който не е случайен. Просто заради тази реакция. Много са особени този тип артисти. Някои от тях са много широко скроени, други са толкова обичиви, агресивни, че... Я ми кажи, Рик Рос, защо спря
да си набере слънчоглед. Ох, това беше много смешно. Ние сме в Пловдив и чакаме Рик Рос. Ти си ни събрала сигурно 300 рапера. Аз ви звъня вече, че е тук и всички такова. Всички тук сме пътуваме и аре идва Рик Рос. По-ново време бабо Фейсбука Рик Рос с едно слънчогледово растение. Той беше изтръгнал, да. И Мария да, там такива и ние викаме, то седно не закъснева два дни. Да, де, това ми го подари по принцип, но защо спира? Значи аз първо го виждам от самолета и вече като се успокоя, нали знаеш човек, когато психически... И като казах да рева, аз по принцип не съм ревал, разбираш ли? Аз рева само от безсилие, дори от болка на рева, разбираш ли? И като казвам един, ама е така, разбираш ли? И той такъв, дали чуй човек какво ми става, аз му се извинявам просто, викам, моля те, гушна, той, дай хаки, аз не мога го целя така, го кърна, нали, огромен. И как да я качам, и ние си караме, нали, с момчето, с което сме промоутери, и той за нас изнъж спират. И го вика, човек, сега пак нещо стана, сигурно нещо в банката, нали, не вече коли не си мисли. А той сяда и вика. Това става преди Пловдив точно. Да, и той, а това колко е хубаво, пуши ли се? И ние бяхме, разбираш ли, той слеза, нали, пита дали това се пуши, разбираш. И му беше много да. И всъщност тогава, нали, си изтръгна един за спомен. Няколко де, но това беше снимката, искаше да гледа и той си влезна вътре. Те си го снимаха се такива, като твоето GoPro. Да, и си, даже според мен си правиха някакво клипче. После на другия ден искаше да му отворим джамия, ходеше в Пловдив на графити. А ти знаеш какво стана на центъра? И каза, искам фенове. И знаеш, почнах. А имаше малки деца, които не го познаят. Те не го знаеха. Той беше малко изумен, че те малките не знаят кой е Рик Рос. Ага. И си ги събра на един паметник, снимаше си клипче, такова като вас, нали, лайв стори си прави, пускаше си историята в Твитър, беше много готино. Но това като каза, пушили се. И другото безумие, те тръгнаха напред за София. И аз летях, за да оправя сметките по хотели неща, там да се разплатиме на връщане, да. И изведнъж ми звъни полицията на Пловдив и казва, госпожо Бона, не може излезте от града. И аз му как така? Ми, вашия гост е взел много скъпа картина на хотела. Тя е лично на Бедо Доганян, който е собственик на Новотела, на някаква банка инвеститор. И аз му коя е картина? А Розето си видял в президентския апартамент картина на Дечко Узунов, която много му е харесала. И си я взел, пък си купил от Стария град някаква друга картина и си я сложил. И я заменил? Да. А, лито е генстон. Леле. И аз съм, чакайте малко и сега, те не мога да напуснете тук, нали? Ама само дете са ми сложили белезниците, нали? Да. И аз ведам момчето, което ги кара. И те чакай малко, Розето говори с мене такова. И търсим, и той вика, Оле, много ли ти навредих, много ли така, викаме, това е много важен автор, нали, така и така и така. В същото време Веси Бонева ми звъни, вика, ние минахме, Розето е спрял. Викам, Веси, върнете се, те седи. И разказвам цялата история. Се окача, пък Еди Казасян, неговия баща или кой, близък с това Бедо Доганян. Да. Звънят, гарантират оттам, Розето дава картината на Еди и на Веси, те носят добра. И мен му пуснаха от Пловдив, да. Не, това е аз, каунти, това трябва се... Та история, това трябва да се разкаже наистина в книга, не знам да се опише, но те са много сладки момчета всичките. Първите награди, които направихте в Rainbow Plaza, беше Сиско да. Хедлайнер. Идеята ти беше да викаш други такива, които да са хедлайнер. Не, моята идея беше на всяко издание на българските хип-хоп награди да бъде някакъв по-ретро идол и да надграждаме до, нов, нали, до новото поколение. Да, и тръгнахме с Сиско, защото тогава си говорих с адски много арти. Бобо ме надъха за Сиско, между другото. Яко. Беше идея на Бобо и така, нали, пробвахме. Но в интерес на Сиско не сме имали никакви драми. Нито с Сиско, нито с Кулио, нито, нали, с те. Да. Само с големите. И тогава реших, че това повече никога няма да ми се случи, нали. Значи, като не мога, като тази ИФ, нали, тя не дойде на ни награди, защото там един промоутър ни излъга. Тя никога не е знаела, всъщност тя се оказа... Тя не знае, че трябва ходи. Да, а тя е една от гаджетата на DMX с голяма любов. И лапичките тигровите на гърдите й са си ги правили двамата тези татуировки. И той пред мен е извън ИФ, не знае нищо. И всъщност ние до ден днешния имаме да вземем ни 40 000 долара от един промоутър, който обаче той е някакъв супер измамник и няма как да си върнем парите. Даже тя не знаеше и той е взел още 3-4 държави за нея. И те, нали, бяха писали, че е много несериозна и така нататък. А то това си ходи, събира пари? Да. Еми то по същия начин, DMX, когато дойде в България, от Ялта, дойдоха момчетата. Аз знам дали знаете, имало е случай, в който Ялта са си платили за гостуване на DMX преди много години. И по същия начин... Да, обаче се окаче, те са изгърмяли с пари при фалшив промоутър и ние ги запознахме лично. И DMX каза, аз този дори не го познавам. Нали, смисъл, безумен е този бизнес и трябва да работиш с много проверени промоутъри. А това се оказва голяма дълба вера. И най-хубаво да пишеш лично. Ето на DMX, например, промоутър е сестра му. Тя отговаря на всичко в имейли, в контакти, в неща. Пише си лично на артистите, да ти мирна глад. На Рик Рос е сестра му. А на DMX? Таланд. На DMX е Монтана, братовчет му. Значи ние сме в правилната посока. Да. Между другото, момчета имам оферта.
чакай малко. Ние сме на гости в предаване и си говорим други неща са. Аз имам оферта. Давай, стреляй. Той е готов и иска да живее в България. Иска Кой дом, той е? DMX, иска къща. Имам, продавам един апартамент. Иска къща със студио. Не, обаче трябва някой да го дондурка. Иначе идва веднага. Друса ли? Не знам вече. По принцип, елегантно. Гледах го. Гледах го, че е напълнял. Значи би трябвало, да. Което, вече не си което казва нещо, да. Но е много истински, искам да ти кажа, уникален. Абе, гледах го на гости при Слави, показваше му кучетата си. На гърба си, да. Да, човека си... Ай, при Слави ни направи номер. Направи Кой? Енергичен шок. При Слави също, нали аз го заведох при Слави. Да, точно така. Един ден ми звъни телефона, преди мен Слави ми беше среди... Бате Славчо, тук е да доведеш DMX. Беше много сладък, нали? Така, да. Доведохме го. Имаше един папагал шоуто, ако си спомнят тогава. Е, нашия направи като астматичен алергичен пристъп от папагала, като каза да се задаша, да плюи, викаме, сега тук умря вече, не си, че го докарахме. Не, аз ти казвам, стал човек, откачих. Да. Той е ходещо приключението. Да, абсолютно. И го водихме на лекар, всичко точно. Да, искам. Каза, че е готов. Ние имаме договор, абсолютно. Много хора харесват. 5-9 мога го продуцирам. Верно? Ми го викнем при Тото тогава. Готов е на всичко, на фьючеринг. Докато Оливия го пуска, давайте, още две деца има след случката. Колко пари иска за фьючеринг? Колко пари струва ти неща? И ще пиша, ще ти отворя имейла, ще ти кажа. Ще ми струва ли окей? Да. За твой потенциал и за рекламодателите, които имаш, дори ще ефтино. Аз няма да му искам пари. Да. В смисъл, ми даде 10 000, ще пеем. Не, ми ще намерим спонсори и той ще го спонсори. Той има ли YouTube канал? Колко абонати има? Ох, не знам. Дайте да видим, не знам. Не знам. Не, шегувам се, че сега днешно време за така рападжиите. А ти кой си? Яве, колко последователи имаш? А, супер, добре, да направим песен заедно. Знаеш, заслужава си с такива легенди да се докоснеш до тях, защото наистина виждаш, между другото, аз толкова земни артисти, като тея големите, не съм виждала. Значи в България се вземат много по-насериозно. Аз искам да направя DMX и Анелио. Между другото, Сиско, как хареса Анелия. Ето, сега ще дойдам. Алекс Пи, как ми разгони фамилията на първите награди, като се появи с нея. Алекс дойде с Анелия. Той не ми каза. Знаеш какво ми каза? Дай. Имам изненада. Обаче искам да не ти казвам каква е, ще шокира всички. Подготвил съм нещо специално за тези награди. Аз си представям някакъв хипергига фьючеринг. Нали? Нещо е направо. Да. Да кажем, Алекс Пи с така ми спенс. Откъде да знам вече? Изведнъж излиза. Тя се нашапчица, така се покрива. Музика, брат, тук ли сте? И, нали, така, и цялата зала. Да. Но всичко много я хареса и каза тази страхотна R&B гърл, коя е. И сега, как да му обясним, че е фолк-фолк, да. Но в интерес на истината изглеждаше наистина във визията, която тогавашните момичета нямаха. Те имаха ли разговор между всички? Имаха, в една от съблекалните маси не съм присъствала. Мене не ли ми е разказвал лично това разговор? Той, но е той много да си падна песен по нея човек. Ама той беше допълно по принцип. Еми, как той е предложил да направят песен, Нелия му казва, аз не виждам бъдеще в това. И му е обяснила. Ти си там, аз съм тук, не му пеем заедно, това е ненужно и за двамата, ти искаш просто да се забавляваме. Yeah. Така че Анелия отказала на Сиско. Абсолютно. Много яко. И Анелия ми го разказа личното разказ и то ние бяхме в Русе и гледахме. Ама както екзибит по Удя по Мария Илиева и той искаше да направи фьючеринг с нея, не знам там какво се прецака. И по принцип почна се работи по това нещо. Защото яко. Тя пееше също на този фестивал и той каза уникално. Просто беше много впечатлен от гласа. Значи все пак те харесват българите. Да. И харесват българските жени. Е, какво харесват жени? Мога ли ни харесват нас, гледни? Какво мязваме? Не приличаме, не мязваме, на какво ударяме. Колко пари струваше да викнеш Рикрос? Рикрос за това време излезна много скъпо, защото пичовете, с които го правихме, там много е интересен този бизнес. Когато ти кажа цена, да, ти веднага трябва да платиш 50% в рамките на 7 дена. Като капаро ли е това? Като авансово плащане. Да. И в момента, в който се забавиш, супер много ти дига цената. Или гориш просто и ти кажат няма участие. И момчетата казаха дай ни 5 дена, дай ни 4 дена и викам пичове ние са всеки ден, нали така. И всъщност 125 000 долара беше Рикрос, което не е много. 125 000 долара? Не е много, но за това време беше изключително много голяма пара. Това няма избиване. А ти ли му плати кърпите, които изхвърли? Защото той се изплати 20 пъти и смени поне 6 кърпи. Взехме си ги от хотела. Велико, фърля кърпите, той вир вода. Той се маже, маха кърпите. Фърли ги и долу ги фаща една мацка, аз съм я го забрав, аз ще ги... Изтискайте тъчат по нея и аз съм такъв... Не! Обаче, какво да кажа, защото 40-50 минути преди това гащите на лошен си са ми паднали на главата. Да, беше правилно направо. Да, Джо Кокър ли беше просто. Да, съм такъв, тук кажете, да, стискай. Да, ще долу помагам, нали? Знаеш ли какво ще подаря за твоето студио? На мене?
фанелката на Рик Рос, която независимо, че аз съм си едра жена, трябва на мене ми стои като седно си облякла палатка. Уникална е. И да, си и лично с него ще я подаря. И кърпата му. Ето, за тук ще ми стои много готино. Бих я сложил ето. Тя е огромна, човек. Тя като чершав. Да. Но той има една страхотна кърпа. Тогава беше в дебелия си период, да, сега е много отслабнал. Да. Сега разбрах, че... Между другото, като го видях, гол до кръста го видях, не, нали, просто защото той си ходи така. Да. Аз на първи път виждам отгоре до долу татуирано тяло, ама супер татуирано и толкова много, нали, огромно. Той беше тогава беше огромно. Мали ми дойде с две охрами по-големи от него. Да. И ми бяха такива, са... къде ги намери тия? Водя ги в хепито на Света неделя. То това е друга бира, нали? По принцип Рик Рос трябваше да дойде да си спее да си тръгне, но заради забавения полет се окаже, че расти 5 дена в България, защото следващия му ангажимент е в Дубай. И той, за да не връща да налети, и каза тук да си постоим 5 дена, ма не ти каза, нали, ма на твои разноски. И аз не стига, че цялата работа е в една работа, ами да стига 5 дена и почвам. За нея ни пичаме за застрахователна компания. Ей, здравейте, искате ли да ми помогнете тази вечер да вечеряте с Рик Рос и с хората? Аз трябва за някой да им плати сметките, да, човек, защото те са ужасни. И те са 100 човека. Четирима те бяха, двама плюс още битмейкър. Не, те са 100 човека. Да. Повярвам, един беше за 100. Имаха един битмейкър, който страшно много си го биеха. Мен ми беше толкова мъжо за това момче. Ти знаеш ли, ти знаеш ли какво го прави? Как той са се губили, бе? Той беше... Аз да го побива. Да, той е осложението на Мати, само че с малко по-голяма брада. Ей така, онези. И аз влизам и само... Аз за първи път, буквално го... Той се удари в тавана и те си го правеха на баскетбол, на топка, разбираш. И той, и аз беше супер и викам на единия много ми... Вика спокойно, те ако не го напият три пъти, няма да ми напиша добър бит, разбираш. И те си имат такова, да. И го правят на дарма. А този е буквално битмейкър. Да. Аз ще ви дам снимка да го видите. Той е голям сладур, той е мексиканец такъв, много талантливо момче. Къслев, опичи си акъл, батко. Той пише и всъщност си налил е част от нещата. И както и да е, водя ги аз това хепи и те започват първо, второ, трето, десето. И вече ще плаща тръгва. Малко пак угодяваме мой пак и по три пъти човек. Ти няма такова ядене, разбираш ли? Аз направо се побърках с тези момчета. Бяха най-гладните момчета на света. Гати чудото. А Рик си поръчваше, само че той не харесваше кентъки. Нашто не, каза, че нашото кентъки не е хубаво. Да. И помоли от ресторанта да му правят, нали, такива пилешки крилца и кълки. Да. И в една те огромните дете така се махат, нали? Да. И само на мен. И аз, нали, викам, имаш си човек, който отговаря с тебе. Той вика, не, Мария, само с теб сме спокойни. Аз бях звънни телефона, крилца, звънни кълки, звънни уиски, а нали? Ти като друг ще като това, като какво да правиш? Чувствате се сигурно. А имат ли условия? Наш пример беше Фънки и го питах, имат ли условия? Мадона, Елтън Джон и такова. Да. И те имаха някакви ужасни условия. Например, Мадона... Там специална стая, само в бяло, с някакви рози и някакви дивни... Не, тук е да има екстри, да има... Елегантни. Слънчоглед. Да. Слънчоглед. Да има... значи, много пият Хенеси. Е, то не друго, дълги научи на тази работа. Няма Хенеси, свърши. Да, много, много си... Той специално си докара, нали, неговото си шампанско и то след това, нали, те направиха и представителство. Много трудно му го намерих, но от Сърбия ни го докараха. Още в България нямаше представителство на БЛР. Не, обикновено е само алкохола, жените и наркотиците. Това е. А, като кажеш Сърбия, следите ли хип-хопа в... на Балканите? Иво, мой редактор, да. Аз признавам си не. Добре, да. Знаеш ли, ние бяхме влезнали в сръбските награди? Скандал. Някъде бях чел или бяхме пуснали в сайта, да. Ние даже не знаехме, че сме номинирани в сръбските награди. А ви дори не сте имали фючеринг с някакви тяхни звезди? А имахме с Сладкаристика. Да, Сладкаристика всъщност, да. Сладкаристика в сръбските нямаше врътка. И бяхме такива. Динеро беше номинирана за фючеринг на годината, за колаборация на годината в сръбските награди там. Техното би и ти, примерно, сета. Не знам. Но ние разбрахме накрая. Но виж, сърбите номинират босниците, македонците. Айде да вкараме два бона, да вкараме в номинациите Сладкаристика, Таско. Аз съм окей, само не знам как ще го приеме аудиторията, но виж, това е много добра идея. Хайде, да, защо? Според мен ще приемат супер. А как да се казва номинацията? Ами няма, просто трябва влизат в нашата, ние сме една кръвна група. Просто в група на годината трябва да си влезнат два бона, според мен. Добре. И според мен трябва да си влезна и Сладкара за рапър на година, защото... Ето сега е влязъл в колаборация с Гери, доколкото знам. И миналата година беше с нас. И беше миналата година с вас, да. Така че да си вкарваме и Таско, и два бона, и те... Ми, айде, това е готина идея. И готина идея, ще те направим... Те биха ли дошли според тебе? 100%. Тъп. Ние сме ги викнали да реагират с Дули и Мати. Два бона и Саша до два бона, така че очаквайте два бона и Сладкаристика на гости при Дули и Мати за реакция. Жестоко яко. Да, просто ги
обаждаш се, пичовете са по-близко от Варна. Варна е по-далече. Димчо е по-трудно го докараш. Супер. Отколкото два буна. Ми така? Но пък тая година аз съм много щастлива, че Фо ще пее на наградите. Фо? А, предума ли се? Да. Защо ще пее Фо тази година на наградите? Защото аз лично също много харесвам Фо и Пева. И да, но защо смятам... казва така, сякаш е събитие? Ами защото той наистина ни отказва 3 години, а, защото така, наистина ми сега, за защо? Него... Еми той също си имаше неговото право да бъде по някакъв начин с радите да се дистанцира, но пак ти казвам, рано но или късно, когато Вирго хората на се уважават... наградите и той каза супер, Вирго, щом го няма си. Не, бе, не знам, не, просто според мен хората озряват. Не знам как ще те да стане, пиваме, ако случайно много се проточи тази обстановка, може би най-вероятно ще ги направи един месец на открито. Не знам това как ще възприеме. Каква е идеята? Еми... Къде на открито? Не съм решила още, но ще намеря хубаво място. Той е стадиона. Как беше? На стадион Юнак. Дали ще е готино? Пфф, поговориш отзад си на да трибуна. Айде. Да, ние... Идеята е такава, че аз не искам да има нулева година за хип-хоп наградите. И смятам, че наистина трябва да намерим вариант. Но просто искам да е когато събитията са 100% пуснати. Защото такива на 30%, на 40% не е окей. Okay. Не е окей. Okay. Така, мислиш, че тази година ще е такава. Ще ни пуснат изобщо. Аз се надявам, аз съм много полезен оптимист. Между другото, ти един от критериите в номинацията за група на годината, за песен на годината, за изпълнител е и лайфовете. Да. Тая година какво правим? Вижте си в В условията. Да. Я пусни на група на годината. Какво става в група на годината? Искаш ли са критериите? Искаш ли си каме фаворитите? Да, окей съм. Дай група на годината. Ще ги караш след малко... И сега, ако остане на някой да го познае, ще кажа, тя го нареди. Класация. Не, бе, аз ще казвам. Музикално и видеопродукция, концертни клубни участия, позиция време в онлайн, стрим излъчване и отразяване в медии. Стрим излъчване и отразяване в медии. Какво правим с тия клубни участия? Понеже имаше пуснати... Аз исках да ги махна, но решихме, че не е честно да ги махнем. Защо? Нали имахме ни 3 месеца, 4 в лятото, в които работихме и заради това. Но виж кое е новото. Стрим и излъчвания в медии, което означава стрим концерти, лайв и така нататък. Еми, вие направихте? Верно. Така, че изцяло си. Тоест, това е новото, че освен концертни и клубни, направих и телевизионни и стрим класаци. Добре, дай от първата номинация. Върни назад. Тужи! Ей, сега пак са възложили първи и ще кажат сега, ако станат. Дай най-добър албум. Искате ли да направим нещо революционно? Да се обадим на Иво и да ни каже каква е класацията към момента и кой води в реално време. Ми не знам, дай телефон. Иво! Иво! Иво, Тото от скандал е, брат. Кажи бе, Тото. Скиги, какво правим, брат? Гледаме в момента номинациите. Искам да влезнеш в панела за гласуване и да ни кажеш реално кой води. Обаче, ние ще... Аз ще казвам кой според мен е... Ще спечели, според мен. Да. А ти ще казваш кой води. Айде, отвори. Дай ми дама една секунда, че тук ще влизам. Това е революция, момиче. Да, никой не прави. Това е революция. Така, албум на годината. Да. Аз казвам Fire. Ми не. Ендо. Браво. Ендо, втория е Fire. Аз казах Бобо. Добре. А кой е втори? Втория е Тилката, третия е Fire, четвъртия е Бобо и петия си е това. Mastermind. Браво, бе! Значи, Ендо... Всичко е супер различно от това, което не си мисля. Да, бе, човек! Добре, давай натам. Следващата брат, е песен на годината. Кажи ни как са от 1 до 5 на тебе. Ендо Тяло, 100 кила Чичи Ричи, Били Хлапето, което според мен е най-добрата песен и трябва да стане песен на годината. Били и, тя е. И Демо. Първата песен и втората е вашата. Добре, да, значи... бе, аз мислих, че вашата е първа. Ние още не сме казали на хората да гласуват. Да, всъщност. Да, ние не сме казали, че участваме в номинации. Тоест, първа песен е Били Хопето, втора е Скандал, аляре. Да, втората е Скандал, третата е на Килата. Килата, Ендо и Геренков. Най-добър рапър 2020 година. Да. Ндое. Да. Ф.О. Дим 4-ол. Д-3-мо. И Фире. Ми... Сега, аз ще кажа, стой! Стой! Като ми казваш какво се случва тогава за албум, предполагам, че първи при това положение ще е Ендо. И то е първи. Втори ще бъде Фире. Не. Значи Димо. Дим 4-ол. Димо е, да. После трябва да е Фирето, Демо и Фо последен. Да. Thank you, baby. Ако щете, вярвайте, това е реално. Добре, давай натам.
Следващата е... група. Най-добра група. Това е унизително. Така, първо, аз смятам, че най-добрата група тая година, нали, като неща, които са случили, пуснали и направили, за мене най-ползотворно беше за ACBG. Аз харесвам най-много ACBG от цялата група. Аз първо, аз и Лъчо не сме фенове. Брат, обаче ще ти кажа... Реално как? Да, абе, вие водите след това Съюза. Точно така. Аз така предполагам, че трябва да сме Скандал, Юз, 5 o'clock, ACBG и дай лео. Как ли знава в алгоритъма? Много бързо. От първия от албума и вече хвата алгоритъма. Ама човек, те хората не гласуват, абе, за ACBG, защото са малко популярни, а те... Да. А пак те всъщност са, абе, са много добри нещо, което аз го обяснявам. Точно така. От години, че те правят... Факт е и ти не са много пускаш за тях. Сега ще го агитирам, хора, отидете, слушайте повече песни на ACBG, чуйте нещата, аз спокойно мога да го заявя с ръка на сърце, че трапа в България започна от T-Lay. И го казвам, защото T-Lay ми е пускал на OMV-то в Бургас трап песни 5 години преди изобщо тук да излезне Панда Панда и каквото и да било. Да. И му казах, как то е това, как се казва това? Той към, не знам, братле, не знам какъв стил е това. T-Lay. Тото, помниш ли си го как... Абе, как изкочи като младия Кит Къди с луна шапка? Именно! Именно. Така че аз мога да кажа, че създателите на трапа в България са ACBG и още не са оценени. Хората отидат да ги видят. Ето, ние се мъчиме и по всякакъв начин показваме тяхното творчество, но феновете са... Което е страхотно. Така, най-добро MC влизаме, бро. Окей, давай да влизаме. Така, Ивче, стой да ги прочета. Така, Вош МЦ. Да. Секта. Хомлеса за... Така. Атила и номер 42. Да. Реда ли да кажа? Кажи си първия, кое ще ти кажа? Според мен е най-добър е Секта, но първия е Атила. Ми, брат, не. За първи са гласували за Хомлеса. Хомлес. Втория е Секта, третия е Атила, четвъртия е Лош и 42 е последна. Не, това не ме очудва, защото Хомлеса удари, рамо му удари и Ицо и те в момента, в момента му знаят името. Ай, момчето между другото е много талантливо. Аз пък... А, ние не говорим за това, ние говорим какъв е реда. Точно, сега преди малко си говорихме, че според мен ACBG са много талантливи, но говорим какъв е реда. Всички си мислят, че знаят, казвам ви, наградите са много интересни. Това е много, И сега нищо, ние в момента почти... Това трябва да го правим всяка година. Ние почти нямаме реклама в момента, ние дори не сме пуснали реклама, искам да ти кажа, че ние само пуснахме сайта и виждаме, че почва да се гласува. Дори повечето артисти не са си качили, защото още нямаме дата. А закриването ще бъде на наградите за гласуване една седмица преди да имаме дата. Ивче. Женско МС. Да. Най-добро женско мъца. Така. Така, отиваме на антудивително. Йоко. Така. Дерана. Дерана. Дарена. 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 Много или малко. Но Дарена. Памел Андерсън. Така. И Гето Систа. Така. Нямам никаква идея, но предполагам. Йоко. Анта. Не. Гето, Дарена и Памела. Не, брат, гласували са за Анти. Първа? Е втора. Да. Абе, Антито тази година много дръпна. Кажи, да, как е гласуването? Първо кой е? Първо е Анти, втора е Йоко, трета е Памела, четвърта е Дарена и пета е Гето Сиска. Ясно. Добре, значи имаме малка изненада тук, защото аз смятах, че Йоко ще е първа, просто заради името. Давай натам. Да. Така, братленце, и най-интересната част, най-добро R&B артистче от мъжки пол с пишле. Да. Тая година ги разделихме, защото имаше повече и мъже и жени, затова. Ивче, да. Изпълнители са Искрата, Бобо, Вензи, Геста и Евгений. Димитров, предполагам. Така, ред, казвам ти реда. Да. Бобо. Не. Искрата, Бобо, Вензи, Евгений, Геста. Ми, брат, тук се гласували за Бобо, Искрата, Вензи, това е тия челната тройка. Другите двама са равни гласове и без значение, къде ще ги сложим. Ски как гледат, не имам търпение да разберат какво става. Да. Добре, давай натам да чуваме, да видим другите бързо. Най-добро женско. R&B. Да. Най-добро женско R&B. Прея, Гери Никол, Дара Якимова, Криси, ето я там. Асенова. А, ето е долу. Християна Асенова и Моника Колева. Извинявам се, бяхте написали си, а ти си са. Да, няма проблем. Съжалявам. Така, реда, братле, е... Реда е Гери Никол, Дара, Криси, Прея, Моника. Не, брат. Прея,
Вау! Да. Прея Дара? Прея Дара, Гери, Криси и Моника. Ивче, продължаваме натам с най-добър битмейкър мейнстрим. Поправи това жълтото тук. Така. Светлин Къслев, Бате Пешо, Тишев. Всичките са за Студио Бъстър. Рости и Мухаил. Реда да ти го кажа ли? Кажи ми го. А, това е много гадно, защото трима са наши, бате. Нали? Така, казвам. Светлин Къслев, Бате Пешо, Рости, Мухаил и Тишев ще го сложим последен, защото знаят само парчетата на търфът. Мили брат, аз ще ти дам една изненада. Давай я. Къслев. Така. Тишев, Бате Пешо. Браво! Къслев, Тишев, не, защото Тишев е направил повече комерциални неща от Бате Пешо тази година и то е едно единствено търфото. Не, има хора, които заради имената гласуват, определено е нещо, са анализирали музиката значи, за година. Къслев, Тишев, Бате Пешо. Ръсти Мухаил, да. То това е. Да, и Ръсти Мухаил. Добре, Ръсти прави Боро. Мати поправя. Боро Криско. Боро Криско, а Мухата прави Ендо. И нас само Ендо. Да, и Underground. И нас така. Underground, аз сега видим сега какво става. Битмейкър, Уърста, Пес, да. Пешо Пеза, Мадматика, Виарекса и Роби. Да. Така, реда. Да. О, фак. Мадматик, Пес, Уърста, Роби, Виарекса е последен. Не, брат. Уърст, Пес, Мада, аре, бе. Роби и Виарекса. Стига, бе, ни даже така сте ги наредили, ще кажеш. Чиска сме. Уърста, Пеза, Мада, Роби и Виарекса. Да. Вау. Уърста много, много гръмна тази година. Да. С албума на Тилката. Да, бе. Да, е верно. Верно, че... Безото направи много добри работи с неговите хора в Стара Загора. Мада си е мада. Каквото и да говорим, Юза, бата, мада, да. Си е мада, там е... И воевала хората да видят, че не снимаме редактор, който няма лично мнение, а е много обективен. Да. И който знае кой какво е правил. Давай натам. Но вече е време да кажа, че аз не се занимавам, така че цялата вина пада на теб. Така. Трапър ти си. Той сега стана напечено. Аз трябва да кажа за мен, кой тук трябва да спечели, защото за мен битмейкърите underground, брат, са най-недооценени. Според мен комерциалните артисти да. Трябва да почнат да бачкат малко и с този тип хора, да. За да могат и те да излязат, нали, от underground-а. Ивче, трябва ми дойш на гости да говорим на тия теми. Да. Лично за мен е Роби Николов и Виарекс, двамата са супер млади, супер талантливи. Нямам представа кой е гледал рубриката на предаването рубката, което направи 5 различни битмейкера да. И един семпл. Брат, това е нещо, което се прави навънка. Тук в България има толкова консервативни хора, че не е истина. Аз помислям се блъскал като човек, който правеше рубриката върху битове на. Да. Има случай, в който... Това е една от най-силните ни рубрики върху битовете на. Абе, хора съм отказвали, защото ги кана примерно в някакъв етап или преди това съм поканил някой друг преди тях, което е страшен абсурд. Не е абсурд, бе. Скандал. А това колко е готино, абсурд скандал. Давай на трапър ти с група Ивче. Ивче! Да. Влади Мъни, Мърда Бойс, МБТ, ACBG, МБТ. Така, редът е такъв. МБТ, Мърда Бойс, ТРФ, ACBG, Влади. Не, брат. Аре, бе. Мърда Бойс. А, пред МБТ. Да. Добре, окей. Мърдата, да. МБТ. МБТ, Влади Мъни. Аре, бе. Пред му. Да, МКТ. ACBG. И пак децата ACBG. Неоценени накрая. Те вече не са деца. Да. Проблема е, че вече не са виж, деца. А виж, хората така мислят и аз така мисля. Вече колко не е... са деца, да. И си биджиш удар 30 така вече. Не 30 така, но не са деца вече. Емо е по-малко тях, например. Да. Значи Мърда Бойс, МБТ, да. Влади, ТРФ, ACBG. Да. Да. Влади жесток рап, много харесва. ТРФ не гласува, защото той... Бе, той ще не е пуснал да гласуват за него. Ама не, те много артисти не са пуснали. Може би това трябва да направим вече някаква лека агитация, защото виж, че са много интересни на този етап гласовете. Давай да аз лично съм много изумена. Ще го видят другите изпълнители. Да. Така, какво следва? Ами, хип-хоп колаборация. Ето. Горе, Туджи. Да. Най-добра хип-хоп колаборация. Да. Тук имаме Мърда Бойс,
заедно с Дринка, това е трапа на годината, Фоиекса, Хейтър, не думай. Били Хопето, Демо, Бревиса, момчетата с чашите, мисля, че е това. ACBG, yeah. Влади Мъни и Калината, Склад, Грин Год, Сези, Симбат и Умами. Така, реда, братле, може ли? Yeah. Били Хопето, Марсо, Грин Год, Фо, не, Грин Год, Влади Мъни и Фо. Не, брат. Добре. Били, Гринго, бра. Марсо, Фо и ACBG. Аре, стига, бе. ACBG последни насякъде, бе. Да. А са толкова добри. Значи, Били, Гринго, обожавам Грин Год, Сези и Симбат. Ние сме много близки, много ги харесвам. Тия са много ги харесвам. Искам те да спечелят. Въпреки, че според мен трябва, трябва да спечели Били. Дали? Да. Били трябва да спечели. И аз мисля, че това е най-добрата. Виж колко интересно. Бревис е от нашия край, Демо е от нашия край. Ей, некога викаха Варна и Бургас, Сарап, градовете. Сега откъде отворим само Врачанилата? Давай. Давай натам. Избягаха гарките, дойдоха рапари. Видеоклип, мейнстрим. Мейнстрим, мигър па. Има? Има ли песни мейнстрим тази година? 2020 е слабичка, но се намериха. А, видеоклип, ние. Добре. Ние, скандал. Скандал. Да. Але, але. 100 кила Иво Димчев, Баница, Гери Никой, Сладкаристика, гледай ме, как па не, Дара Екимова и Искрата, Апологи, Михаил Филева, Индое, на другия край на свето. Та, Баница ме уби. След врацаната. Така, реда, реда. Да. Килата, Гери, ние, Дара, Михаил. Не, брат. Слушам. Ние. Как ние, бе? Ние, да, скандал. Не думай. Дара, Михайла, Килата, Гери. И нататък. Не, защото всички си мислят, че е много лесно, че аз правя редения пъзъл. Давай натам. Давай натам. Значи ти го кажа, на Килата не го разбраха това парче. Ако мене ме питаш. А, е много яко, интересно. Като клип е интересно много, да. И според мен за клип е много... Много е различен. Много интересен и си заслужава. Така. И отиваме на видеоклип Underground, Сарафа, Rock'n'Roll, Homeless, тук Катил е Уърста с... не виждам. Назначение по служба. Благодаря, Жлъч, Григора, Егена, Якиора, Добри времена и Ники Котича. Готови сме, ако не знаете. Аз, братле, ще кажа така. Според мен това е най-добрият клип за цялата година, без значение Underground или мейнстрим, и това е Homeless-а. Абсолютно. Тук клипа е, доколкото знам, на Валери. Оня ден снимахме с Валери нова песен. Страшен. Валерия е нещо страшно. Парчета много добра. И смятам, че са Homeless, Атила, Котича, Жлъча, Сарафа. Ами, почти си близко, брат. Homeless, Атила, да? Жлъч, колкото и да си пуснаха да не гласуват хората. За тях хората си гласуват. За да, тях. Да, нормално. И хората си ги подкрепят и това лично според мен е безмислено. Да, после после е Котича и после Сарафа. Айде, режисьор на годината. А, сега да видим какво става. Слушай. Слушам. Будабас, Баш Мошън, Котич, Виктор Антонов. Супер щупен. И супер щупения. Сега, за мене. Най-добър тая година е супер щупен. Тая година. И реда мисля, че е следния. Супер щупен, Будабас, Баш Мошън, Котич, Виктор. Не, брат. Баша, Ники, Будата, Виктор и супер щупения. Как щупения, бе? Това е защото голяма част от артистите, които са номинирани, нямат отношение към тези награди. Когато ти не си ги пуснеш или не те интересуват, после обаче казваш, е, те са наредени, защото еди кой си гласува. Знаеш ли защо? Знаеш ли защо нямат отношение? Не. Защото във всяка една номинация, проблема на номинациите наши какво? Mm-hmm. Че има повече загубили от победили. Разбираш ли? Човек навсякъде е топ 5. Не, но това е,
това е проблема винаги в наградите, че тук има един победил и четири загубили. Как и е най-лесно да не агитираш и да загубиш, отколкото да агитираш. А обратното да каза Рик Рос, че когато те номинира да си топ 5 на Грами и на Бета Уърдс, на тяхните, за тях е достатъчно, да. Така, както така. На Оскарите. Давай натам. Ти не видя ли, че брат Питчак миналата година взе Оскар за да първа година? И колко години чака и да. Ония меч. Това е сбъркано само единствено тук. Тук говорим за дебют на годината. Като само да отворя, по принцип не е само дебют, тя категорията е дебют пробив, обаче много трудно се разбира, защото понякога... Пробива става като при нас на седмата година. Да, обаче понякога има артисти, които ако кажеш за какво условите той, но той наистина за тая година направо влиза с 200. Преди така. Това хората не са го разпознали, така. Но го оставихме само дебют, защото не го разбраха. Кеш Пронто, Симбат, Митака, Джани и Цветина. Така. Битката според мен е между Симбат и Джани и първото място е за Джани, втория е Симбат, след това е Митака, после е Кеша и последна е Цвети. Не, брат. Първи е Симбата, добре. Втория е Джани, трети е Кеша, аре, бе. Цветина и петия е Митака. Вау. Слушай сега, аз смятам, че най-добрият рапър в България е Джани. И съм го казвал, най-отговорно го заявявам. Но още е рано да е рапър. Да, но е най-добрия. Да. За мен това е най-добрият рапър в момента в България. Особено дали MC, дали се тая. Аз имам право, това си е, да, така смятам. Разбира се. Джани. Симбат е, може би, най-интересното нещо, което се е появявало в рап музиката от векове. За мен Симбат е... Симбат, Грингот и Сези са феномен. Симбата е феномен, заедно с другите момчета не искам никой от тях да бъде подценяван. Та Джани и Симбата, тук става въпрос за голямо бъдеще и според мен никога до сега не сте имали толкова много в дебют на годината, които ще станат. И наистина дебюта тая година е направо, не мога да избереш. Абе брат ми, имам един въпрос. Цветина като е за дебют на годината, що не е в изпълнителка, в рап, при Йоко и другите? Защото не е MC. Тя е малко по-R&B. Тя е по-по, тя Мария Тодорова. Те MC-тата са малко, дето са си по-тоя тип. Тя по-скоро можеше да мине за R&B, но малко не изстигна. А този топ 5 е на база нашия BG топ 10, който вие почти никога не си споделяте. Сте постоянно на първи места, но на довой си го споделяте. Чакай бе. Аз поне съм широко скроена. Чай, а Ръдъма къща ги няма? Ами защото явно не ги разпознават като хип-хоп. А като какво ги разпознават? Ами като явно като поп-поп. Не знам и аз не мога си отговоря на това. Ясно, ще бъдете номинирани на БГ Радио на игре. Тук говориме, копале, за от улицата, искам тук. Това си е рубриката на 3-5. Иво. Така, слушате. Тук си ти. Говориме за... Трябва ли да ги спелувам VSA или VSA? VSA. VSA. Да. Тошо Долърс. Да. Кеш Пронто, много пари бе. Кеш Пронто, Хиена и пак Митака. Да. Сега тук има ли гласуване, бро? Да. За първа година за го направихме, защото да. Това беше винаги специално награда. Да, сега го решихме да е с гласуване. Тогава ще кажем така. Кеш Пронто, Митака, Тошо Хиената и вие сега последен. Последни. Брат, Кеш Пронто го позна. Да. Кое? Кеш Пронто го позна, следващия VCA, следващия Хиена. Тошо долу си Митака. Митака почти не гласуват за него в рап, защото той не е казал. По-различен. Аха, може. По-различен, той не е трап, а хората не се кедат, смисъл... Ясно, ясно. По-тяхна му аудитория. Ясно. Трап, така да го кажем, но пък е много добър. Митака прави страхотно. Връщай, Туджи. Това е другите са специални награди. Другите специални награди, те са най-добро от двата свята. Искаш ли да го... Какво да го преведа ли това? Да. Най-доброто от двата свята трябва да е нещо такива. Като... Трябва да е нещо Боро като... и Мариус, да. И Килата и, да, точно така. И Водимчев. Така си и мислех, да. Специална награда имаме на Code Fashion TV, което... Давам си на Моден Нинол за мъж жена, дали се пак да... Да, Гери Никол. Да вкараме и нашата... Да, защото все пак някаква награда Ева, трябва да имаме за Гери Никол. Не е вярно, човек. Да, и за Килата, да. Ей. Специална... Награда, за цялостен принос. За цялостен принос на хип-хоп, това е за сърдистите старци. Като някой от дъртите рапъри е сърдит, им даваш тази. Не, тази година е малко по-тежка, но няма значение. То вече няма дърти, да, така е. Mm-hmm. Вече аз съм от дъртите. Специална награда, онлайн концерт, това сме ние. Никой как познава? Еми, извинявай, сега всички си стискаха газа, никой не иска... Еми, само Гери Никол ще познаеш, себе си трябва. Не, наистина. Това е защото ние дадохме ужасно много пари за онлайн концерт. Разбира искахме да го направим. Както си е онлайн концерт, истински готин онлайн концерт.
Затова, и 359 винаги ще подкрепя хората, които се трудят през годината, верно, без значение. Върно, това е много сладко. Ама то е така, защото ние това го оценяваме. И затова е специална награда, защото това е наградата на медията, в която нямаш конкуренция. Т.е. ти не си в топ 5. Ти си един единствен, защото медията така е преценила. И специална награда за иновация и принос в българските би... Какво пише? Битмейкърска общност. Това е награда, която Иво е решил и аз смятам, че тя е много... Ивче, много обективна. Добре. Ивче, не казвай. Няма да казвай това как е. Кому ти е мечтата? Ти така или иначе, само една позна. Да, само Гери Никол. Стига да е, ставай, ма етапа се. Между другото, ще го кажа, за да и да приключим с наградите. Миналата година имаше една специална ситуация между нас и Гери Никол. Некви реплики се размениха между нея и Лъчо. Аз ги изразох и за двете страни, защото реших, че това си е важно. Да, но видя ли какво направиха жълтите от папараци? Да. А ти знаеш ли, че заради тебе и Криси папараци повече никога няма да стъпят на хип-хоп награди? Дори и пари да ми дават. Заради мен и Криси? Да, защото те изфабрикуваха, че все едно вие нещо се карате. Да. И това, което аз много уважавам колегите от всички медии, но не може ти да дойдеш на събитие на годината, което 4 години подред ти си пълниш рубриката три предавания. Да ме помолиш да присъства твой герой там, който, нали, в това време снимате, и вие по този начин да постъпите на събитие, което с толкова отворени обятия ви пълни рубриката. И за това повече няма да има никакви външни медии и ще бъде ексклузивно за нас, защото в крайна сметка хората, които са събрани там, аз искам да кажа, че това са хора, които трябва да бъдат уважавани. И като искат медиите да си правят жълтини, има си достатъчно места на улицата, но повече те там няма да стъпят. Тогава... Та да знаеш, че заради вас те са абсолютно черта. За папараци. Да. Съжалявам много. Не съм не, това е мое лично мнение. Не съм и очаквал, защото по принцип човека, който бяха... А то толкова се вижда, че вие спорите, нещо си говорите, но не спорите. Не, знаеш какво направих. Нали знаеш, човек, като му е силна музиката, аз самата също така говоря, нали? И тогава аз наистина се ядосах. Ядосах се, защото видях, че печели изпълнител, който исках друг изпълнител да спечели. И Криси беше до мен и ми говореше, че на нашата маса, там където седи тя, че са дошли другите момичета от нашия балет. И ми казва, ела да ги видиш. Ела да видиш момичета, са дошли. Викам, чакай да видя тук какво става. Okay. И тя ми говори, ела, че са дошли момичета, те какво си, откъде да си вземем, откъде да вземем, нали, някакво наргиле, откъде да вземем там нещо за пиене за момичетата. И изведнъж аз чувам, че печели този, който аз не искам, моя други смето. Викам, се знае, викам, добре, отиди, викам, сега идвам, чакай, аз ще идам да идам до бара. Това беше. Излезна, че някаква жестока караница между мен. Да, бе, ти си гледал някой, той гледал друг. Ивче, чао, благодаря ти, направи скриншот да го пуснем. Ми, добре, направил съм го, къде да го изпратя? На мой имейл, аз ще го пратя. Тя ще ми го препратя. Айде. Благодаря ти, Ивче. Да. Между другото, знаеш какво беше странно? И това беше много грозно. Защото папараци бяха изпратили един човек да ни снима, който е мой съученик. И аз бях такъв, той няма изложи. В смисъл, той да, което виж колко са. И се оказа, че всъщност той ме изложи. И аз после го видях на един светофар и той се опита пак да ме снима и аз пообяснях. Yeah. Но казах, аре, стига си правил, викам, познавам се от деца, стига си правил тъпоти. И аз дори им разреших тяхно лице, те тогава правиха някакво реалити, то не реалити, някакво предаване с Мирон и така нататък. Да, и в още линии ние дори си напълнихме и сцената и това пак в последния момент, може ли, не може ли. И мене това винаги много ме обиждало в колегите, защото аз целогодишно им давам супер много събития и модни и всяки. Да. И винаги съм казвала, и когато видя, че някой колега дойде, и усмея хора на мое събитие, защото имаше пак един момент, в който, примерно, еди, коя си как била облечена, какви били телесата и така, но това ми е много пошло. И просто не искам да се асоциирам. Е да, окей, аз не искам да се асоциирам с това. Лошото беше, че бяха монтирали караницата между нас, защото в случая после се размениха някакви реплики между Гери, по-скоро се опита да каже, че за нас Лъчо пък изобщо не спести, каза, харесваме всички без Гери Никол. И това нещо беше подредено по грешния ред. Излезна, че ние излизаме, закачваме се на Гери, Гери излиза и казва, аре се уважаваме, реда беше корен. А иначе, ако гледаш нашите... Гери излезна на хейтини и ние излязахме защити. Ако изгледаш нашите номинации, тези, които излязоха по Viva.com Arena, всъщност и двете неща бяха тотално махнати, защото за мен това са си... Не е топи, това. Това са си някакви... И аз не искам това да измества фокуса. Всъщност фокуса е кой какво е направил през годината и как с достоинство си е получил заслуженото за труда. Това е. Всичко останало си е супер лично. Кога ще направите номинация за продуцентска компания? Имахме на времето. Да, помня, и тогава си спомням какво стана. И постоянно те натискат две компании, все другите са сърдити, и затова реших, чакай, че в момента. Ми, какво означава натискат? Аз това не го разбирам. Ами това е, ако как не сме натискат? Ние, как мога сме вие, и нали, по принцип има голяма част, как да ти кажа от... Позволявате си да се обаждат. Да. И да казват.
Да. А ако не са нашите изпълнители. Да. И другата компания да каже, ами ако и нашите не са. Да. И поради тая причина голяма част от изпълнителите не са тук. И много често феновете като ни пишат, ма сега аз няма да съм мало другарко, моля ви се. Просто ги оставям нещата на естествен ред. Защото много често, може би, тези компании си мислят и застават за това, те награди не са ни фактор. Да, обаче не. Защото някой ден те награди, ще останат в историята и ще са фактор. Аз съм мечтал да стана, със случай да станем група на годината. Разбираш? Мечтали сме. Така че. Аз много съм щастлив, че БГ Радио ви оцениха и че, и че правилният човек ви даде наградата, за да разбере какво е изгубил. Защото когато човек. Кажи, че. Аз сетих, какво ми казваш. Да, искаш когато да кажеш, човек... че наградата, защото наградата за група на годината ни даде Саня Армутиева. Да, и тя не знаеше, че вие сте в нейния каталог дори. Да. Човек, аз Саня много я уважавам. Респект пред това, което е постигнала. Тя също е жена с много топки. Да. Но човек трябва да оценява това, което има. И не може, не може понякога само защото си заслепен от някакви емоции, ти да не виждаш талантливите хора. Всъщност, това обаче за вас е много по-добре, защото ви даде тази свобода. Да, аз съм сигурна, че ако вие бяхте в този лейбъл, сега нямаше да сте това, което сте. Да, най-вероятно, за това сме благодарни и ние на Саня Армутлиева. Така че... че не сме в този лейбъл. Няма да говорим за това. Исках да ти кажа друго. Аз съм мечтал да станем със Лъчо група на годината. Разбираш ли? Да. И сме работили за да станем група на годината. Това ни е било цел. Така че, ако някой казва, на мен не са ми критерии 359 хип-хоп, ами ела би скандал тогава, а нека скандал да са ти критерии. Така е. Нали? Защото 359 не са ми критерии, окей, нека скандал да са ти критерии. Изключи наградите. Ела и се сбори с нас. Нека те да се пробват. Миналата година ние на БГ Радио награди казахме не гласувайте за нас за група на годината. Изпечелихме. Казвайки им да не гласуват за нас. И тази година мислихме да се обадиме да ни разкараш от наградите. Често. Нямаше да ви мина номер. Евентуално Ани, ако ми звънне по майче. Не, не, не. И то, може да, би. Да, но не, но не. Ние щяхме да си дойдеме, даже щяхме да пеем. Просто ще, искахме да не бъдем номинирани. Искахме да ти кажеме, Мария, дай време, време, време някой друг да... Защото това е огромен стимул. Колкото и да се правя, че факт не е важно. Факт е, че този жест съм го направил само за Ицо и за Абсурд, да. Но и по друга причина. Те като Абсурд правиха на 2-3 години нещо голямо, нали? Да. Докато вие наистина в момента адски много работите. И в колаборации, и в клипове, и в сами по себе си се развивате. И в... Защото то не е само да си група, и проектите, които правят. И другото, което много хора не осъзнават. Голяма част от артистите, те се избират, защото много рекламодатели инвестират в тях и виждат чрез тях, че те могат по най-правилния начин да достигнат до своите фенове. Така. Това също те прави опиниън лидер и група, или артист, или рапър. Да. Но за жалост, масата това не го осъзнава. Ние затова вървим в тази посока. Рано или късно, аз съм сигурна, че това ще се осъзнае. В началото искахме много да станем добри и ни подаде ръка Део. Део каза, ние му казахме да направим една песен заедно. Той каза, аз не ви знам, ама айде. И ние му направихме една песен от юни до август. И той каза, аз знам кой... Най-сладката ми песен. Той каза, аз знам кой мога ни помогне. Това нещо да, да стане реалност. И аз викам, кой мога ни помогне? Как да ни помогне изобщо? Ние имаме ли нужда от помощ? Той каза, имаме нужда от помощ. И тогава ти се обади на теб и ти говори с Шарк. Да. Шарк ни даваха пари и ние направихме е тая песен от юни до август, която е пълна с Шарк. Цялата е Шарк. Човек, тя е прекалено много Шарк, обаче това на мен ми е най-веселото лятно парче, казвам ти жестоко. След има едно на Лора Караджова с Русия. С Гуцлав. С Гуцлав. И това, това на мен са наистина... Това на мен са ми супер летните хитове. Вижте какви сте готини. Е, добре, бе. А Бичи Майляк? Е, и тя е готина, да. Тогава спечелихме ние за група на годината. За, yeah, за песен. Песен на летен хит летни на годината хит. Ста. Ама тогава имаше много летни. Имаше един период, 2-3 години, много летни хитове имаше. Е, а сега ги... Бичи Майляк. И между другото, да, вие сте... И ние. Това да. Бяха летните хитове. И спечелихме ние. Но аз смятам, че трябваше спечелят Роди Дули Мудени Кокушев с Бичи Майляк. И до днес вярваме, че тази награда си е на РДМК и тя стои е там. Дишички. Това, това са ти едни от първите награди, аз ще ги покажа. О, те бяха ужасни китайски статуетки. Статуетките от Китай, дето за ОЕК, как каза един, че трябва да... Не, между другото, днес на много се изложиха с тези статуетки тогава. Ски са. Леле, ланец на врата ми. Да, е това бяха. Това бяха наградите, така изглежда. Да. Това, това беше отгоре. Да, и няма да. И ще ти разкажа две истории. Това са ми най-грозните статуетки. Идеята е много добра, изпълнението е лошо, но вече ги правим по друг начин. Но и ние надграждаме лека полека. Ето това нещо
Това може да убие човек. Лет е хит на годината 2013 в зала 1 на НДК. Да. Тая награда е за тази песен. Да. И аз смятам, че тази награда беше за РДМК, за това Дули, за повявай. Аз е за тебе 7 години по-късно, 8. За четвърти път ти я подарявам. Заповядай, служи ланеца. Ето така се взима тази награда. За седми път се прави това. Да. Седми път ми го каза. Всека седмица му я подарявам. Всека седмица му казвам, тази награда си е твоя. Рудо, хайде да пеете на наградите. Дули. Дули. Руди ще го питам. Само да ти кажа. Не, това не е нищо. Ужасно ли е неудобно? Не е лично към тебе? За жалост, ти знаеш ли, че аз го правя с много хора, с които работя, направо се чувствам ужасно. Само една секунда. Току-що спечели награда. Ще благодариш ли? Много благодаря, че спечели тази награда. Печела за четвърти път. Дишички за зима. Ще разкажа една история. Тогава тази година спечелиха група на годината ЕЦЦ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 
Не, не. И те са много близки приятели с Руди Доли Муден и Кокушев. Да. И отива нашия Руди, всъщност Доли, и каза, брат, моля, вие тая награда. И ти му дават наградата и Доли каза, а, я да я видя. И наградата се пада и се чупи. Аз нали ти кажа, че са китайските награди, ти не ми вярваш. И така, Доли счупи наградата за група на годината на Не, най-сладкото е, че точно в този период, когато те не сме ги поръчахме в Китай, защото никой в България не може да ми ги направи. Не, ужасни си. И се минава, не минава и се звъни някой рапър. Извинявай, тук падна ми, счупи се, обели ми се, падна ми, примерно песен на годината. Еди, какво си? Аз откачих човек. Но сега вече ги правим по-добри. Мариче, това беше ни страхотен край. Много ти благодаря за това, което направи за нас, да покажем за наградите. Стига, бе, това е толкова весело. Аз искам винаги да правя някакви неща за вас. Благодаря ти за всичките емоции, които ни подари. Историите, които ни разказа за DMX, за Джаро, за Рик Рос и прочие, и прочие. Няколко клипа имам пръз в тях. Вашия. Така ли? Да, на Лора Караджова Спуснати завеси. Мистер Биг го пое изцяло. 100 кила. Да. С Рик Рос. Но още няколко... Човека, помогнах. Трябва да си ги сетя. Има такива проекти, които като ги чуя и на мене ми е жестоко. Знаеш колко ми е готвим. Искам да знаеш, всеки път, когато дадете награди, изпълнителът, който взима награда, това му помага много. Дано? Нахъсва го и иска да работи още и още. Така че ти пожелавам да продължаваш да ги правиш тия награди. Аз съм ти казал преди, аз съм ти на среща. Ако трябва нещо, звънкаме и ще видим какво мога да направим. Ти си бил на среща немалко пъти, но аз си пожелавам да знаем коя е датата, най-сетне тото и Лъчо с квадратната глава да пеят на тези награди. Така. Това е майтап от Йоко. Разбира се, че е майтап, аз за това казвам. Лъчо е човека с най-уникалната лъчезарна усмивка. Моля се, това е... Той топи. Той е жесток. Аз се сетих. Сега една паста за зъби ме пита за рекламно лице и сега сетих кой да предложи. Моля те, Лъчи. Да, страхотно съм. Да. Гледай го. Гледай го, няма такъв. Е, това е дедо. Боже... А това е гъс. Това съм аз, това е гъс, това съм аз. Но преди... Ето го, Лъчо. Това е Дел. Ето го, Лъчо. Да. Това съм Риба. Това съм аз, това е Лъчо, това е Дел. Ако те помня с тези аркади на вежите и с оранжевото бретонче, сега си много по-готин. За... Да, остарях. Виж как? Не, всичките сме... Нали? Остарях красиво. Както и да е. Вие видяхте всичко, което можахме да ви покажем. Казах ви, че ще мине много време, така че абонирайте се, за да видите още толкова шантави неща и са такива луди истории, които се случват само в притото тук на гости и се разказват такива луди неща. Марина, надявам се, си изкарала прекрасно. Успех на всичко, което правиш и сърце, с което го правиш. Нали видяхте? Всичко трябва да става по клиничната пътека. Трудно! Ма накрая вижте какви истории излизат. На гости ми беше Мария Бонева. Мамата, лелята, бабата на хип-хопа в България. Благодаря ти, Марича. Аз се пожелавам, искам у нея грамотна.